И така, добър вечер на всички, които наживо гледат света на криптовалутите, седмичния подкаст. Днеска имаме малко по-извънредно предаване в понеделник вечер, вместо в 11 часа в неделя, както обикновено. Но пък имаме един страхотен гост, Владислав Драмалиев. Моля се, представи се за хората, които никога не са чували за теб, никога не са виждали лицето ти. Да, ами здравейте на всички. Аз съм Владо. И съм в крипто сферата, в биткоин сферата от 2013 година, когато с един мой приятел стартирахме първият биткоин екшенж в България, bitcoini.com се казваше той. И тогава и така оттам навлязох в биткоин, последствие в криптото. Тогава беше главно биткоин, разбираш, имаше и други криптовалути, но биткоин си беше основната, разбира се. И покрай това, покрай bitcoin.com се запознах с майнери, с други хора от обществото, разбрах за българския биткоин форум, а тогава най-големия, т.е. и сега всъщност функционира. И въобще, да, почнах да навлизам, буквално се влюбих в биткоин. И с течение на време започнах и да говоря за него и на други хора. Всъщност аз по-скоро бях един от първите хора, които публично почна да говорят за биткоин. За какви са, как се купае, какво зависи цената, как функционира самия биткоин, нали, самата мрежа и така нататък. Ние съм правил множество презентации, различни медии се интересуват, когато и всъщност медиите от тогава ме знаят, и когато има някакъв биткоин въпрос или там крипто свързан въпрос, се свързва с мен. Но така ли, така завлязох в биткоин. В последствие си написал, стартирах собствен сайт за обмяна, като добавих още криптовалути. В последствие стартирах и фондация, която помага на НПО-та да започнат да приемат биткоин за техните, за техните кампании. Като тя се казва BitHope. И всъщност с цялата BitHope инициатива се опитах да покажа всъщност на българското общество, че биткоин е неутрална технология, зависи как го използваш, той може да бъде използван и за дарителска дейност, за такива положителни неща, не само за правене на пари, или там тъмни пазари, или изгорели борси и така нататък. И в последствие стартирах София Криптомита в обществото. Всъщност той едно момче, което в последствие беше основателя на един проект, за който работех, той направи първия митъп. 2016 януари месец, и след това аз с един друг мой приятел Иво Георгиев, Иво Василев, извинявам се, започнахме да всеки месец да го организираме този митъп, и вече 4 години, почти 5 години го правим. Физически беше преди короната, сега заради короната минахме онлайн по едно време, после пак сме сега лекичко офлайн, само последните два евента бяха офлайн. Ще видим 2021 какво е положението. Но така да е, и те много неща съм правил, свързали с крипто. И работех за един проект Eternity, който е инфраструктурен проект, той се опитва да направи блокчейн по-скалируем. Много интересен, но технологична гледна точка, много добре издържан проект. В последствие го напуснах и сега работя пък за един DeFi проект, който се казва Metalex. И там идеята е, че общата визията е да се прехвърлят или да се трансферират към пазарите на commodities, това са суровини. Значи пазарите на суровини от традиционния свят върху Decentralized Finance. Но да, DeFi ми е много интересен. Нали? Биткоин ми е първата любов, пък DeFi в момента ми е най-интересен. Просто поради факта, че предоставя някаква така реална възможност на потребителите да използват блокчейн технологията за нещо. И предоставя много възможности за това какво да правиш с твоето крипто. И това е накратко, то не беше много кратко, но това е накратко с какво съм се занимавал до сега. Танка?
Ами добре, за мен бяха доста нови неща. Аз за Етърна ти мисля, че знаех, София Крипто Митъп е... Аз когато започна да следя крипто, беше изцяло всичко на английски, извън български източници. Да, и то, първия... Да, и той до сега е така. Да. То, именно с тази цяло и това видео, и надявам се и повече има. На мен ми е интересно пък, примерно, защо София Митъп, всичките видеа, които правите, са на английски и мисля, че има ли на български нещо? Ами не, всъщност нямаше. Ние направихме едно проучване сред обществото, да разберем всъщност какво мисли обществото, на какъв език трябва да бъдат. И това, което разбрахме от това проучване е, че много голяма част, повече половината хора, за тях няма никакво значение дали ще бъде на български или на английски. Но имаше една част, имаше един процент, който беше предпочитаме на български. И всъщност аз съм го коментирал този въпрос с другите community менеджери в София Crypto Meetup, дали да не минем на български. И не е невъзможно това да се случи през 2021 година, но и първоначалната идея беше, че за да си в крипто и за да знаеш най-новите новини и да си в част с нещата, ти трябва да знаеш английски. Ако не знаеш английски, ти си напълно зависим само от медиите, които, нали, българските криптомедии, които са толкова много и не са толкова, нали, не създават толкова много съдържание. Сега това с време се променя, нали, примерно дори благодарение на вас, вие сте постоянно, нали, имате постоянно предавания, но преди не беше така и всъщност идеята беше, че има много хора, които не знаят български и са в България и нали, за да направим и събитията за тях интересни, решихме да започнем на английски. Също това бяха това начин на мислене към този момент. В течение на времето, другото важно нещо е, че когато го създадем това съдържание, то остава някъде записано на английски и всъщност може да достигне до по-голяма аудитория от служатели, тъй като, да кажем, английски говорящия пазар е огромен, а български е по-малък. Но да, аз иначе идеята да бъде на български също ме привлича, но ако трябва да го правим на български, това ще бъде, нали, само за българския пазар. Така че ще го преценим, има аргументи да го направим на български, със сигурност ще има хората, българите ще го оценят, тези, които не знаят английски. Така че да, това е въпросът, дали искаме да го направим за тези, които не знаят английски, или искаме да го направим за хората, които са двуязични и за английско говорящи. Общо взето зависи какъв процент от хората, които следят и които идват на тези митъпи чужденци. Да, ами... И да. Да, да. Преди в минало, 2016-2017, имаше много хора, които са чужденци. И то, идеята беше тогава, че дори да има един чужденец, на практика трябва всички трябва да говорят на английски, защото той няма да се чувства добре дошъл, така да го кажем, или няма да разбере за какво говори. Това беше, нали, идеята тогава. И всеки път ме питали в началото, всъщност, има ли някой, който, нали, не знае български, и винаги имаше 2-3 човека. Поне 2-3 човека. Сега вече, нали, само за физическите не е точно така. Но да, ще го преценим и ще видим какво точно ще случи с това. Ами добре, примерно 2016-та, когато сте правили тези митъпи, до сега как ти се струва, че е променен пазара за 4 години? Как е променено крипто? Не само пазара, не от към цена, а от към... О, страшно. Всичко. Инфраструктура... Много голяма промяна, честно казано. Просто тогава беше, биткоин беше нещо супер нишево. То не, че сега не е толкова нишево, но биткоин вече е бранд. Малко или много като типа, нали, Макдоналдс, Сони и така нататък. Просто ако някой е чувал за криптовалути, то е чувал за биткоин. Конкретно, вече има и хора, които са чували много и за Ethereum. Иначе от гледна точка на инфраструктура, много повече борси, много повече, нали, регулация, един вид, много повече държави са се произнесли относно това какво е въобще крипто, как трябва да се третира дори счетоводно, платформата, нали, и какви данъци трябва да се плащат.
Според мен и самата инфраструктура е, качеството на самата инфраструктура е по-добро. Има много, нали, варианти, в които ти да си купиш криптовалута, вече имаме и битомати. От гледна точка на хора, нали, от какво всъщност е съставено обществото, мисля, че винаги трейдерите са били най-голямата част. Имаше и копачи, голяма част от хората, които бяха в крипто 2013 година, според мен бяха и копачи. Сега вече с копачите не съм сигурен точно какво се случва. Има новина от днес, буквално вчера, относно огромна ферма за копане на биткоин, но тя пак е в така в сивия сектор. Те там са, пак са всъщност крали ток. Така че не бих казал, че точно от обществото. Иначе девелоперите, разработчиците, програмистите, всъщност те също се развиха. В началото нямаше много хора, които да могат да програмират цялата биткоин. Съм сигурен в България колко хора разбират от скрипт на биткоин, но има такива хора. В началото по-скоро бих казал, че нямаше толкова. Иначе има много девелопери, които, разбира се, работят върху Ethereum или други смарт контракт платформи. Имаме няколко такива, да ги наречем, dev студия, които функционират. Има няколко продукти, интересни DeFi приложения, които са разработени от български екипи. Така че, да, развиха се много, според мен, нещата, но, да, пак казвам, примерно 2016-2017, когато беше бумът, когато цената на биткоин летеше нагоре, по време на София Крипто Митъп идваха над 100 човека. Имаше хора по коридорите, нямаше достатъчно място, нали, седалки и такива, столове за тях. С охлаждането на това нещо хората спряха да идват толкова, така че циклите са много важни. Когато започнем да влизаме в нов цикъл, когато цената започва нали, е преминала някакъв all-time high и продължи нагоре, според мен пак ще забележим и хора, които започват да се интересуват от това какво се случва. И самите събития, хората, които говорят по този въпрос, нали, шоута като това шоу, не знам дали е шоу, как го нарека, като подкаст, ама видео подкаст, те също, според мен, също ще нарасне и гледаемостта там. Но да, това е което мога да кажа. Развива се определено, биткоин започва да става нещо, в което повече хора така вярват или им вярват повече. В началото беше биткоин, това е някакъв скам, но сега в течение на времето започват да вярват, че всъщност може би има нещо, което не е точно скам зад биткоин, а всъщност това си е изключително така интересна технология и пари, която заслужава тяхното внимание и дори може би част от тяхното портфолио трябва да бъде насочена в тази посока. Особено като го видим, че какво се е случило през последните 10 години с цената на биткоин. Всяка една вълна общо взето нагоре донася нови и нови хора, които част от тях са заради цената. Да. По-голямата част от тях, може би, обаче някаква част от тях започва наистина да проучва и започва наистина да разбира за какво става въпрос. И общо хората, които разбират наистина колко голямо е това нещо, нарастват. Да. След всеки един цикъл нагоре, според мен. Примерно аз бях на цикъл 2013-2014, когато стигнахме до $1000. На мен интересът ми беше грабнат изцяло и аз наистина исках да знам как това нещо стана толкова бързо, толкова му поскъпна цената. След това съответно до 20 000, със сигурност пак много хора, които са купили спекулирайки. Mm-hmm. След това на Бера, примерно, са започнали да проучват, започнали са да слушат различни хора, да следят различна информация. И общо взето стават повече и повече хората, които разбират наистина, че технологията е много, много сериозна. Не е въобще нещо, което за спекулация и за бърза печалба. Да. Не, така е. Те винаги са хората, които, как да кажа, философски гледат на биткоин, са процент от общия брой хора, които се интересуват от криптовалутите. И ако общият брой нараства, този процент, нали, в число, в абсолютна стойност също нараства. Сега не знам дали процентно се променят,
така, нали, групите, да кажем дали тези, които повече философски гледат, нарастват спрямо трейдерите. Това е много трудно да се каже, честно казано, но да, дори нарастването на абсолютния брой хора, дори ако кажем, че е някакъв малък процент, които гледат философски на биткоин, нараства, това пак е добре. Това е някакъв вид adoption, който е най-добрият вид adoption. Да разбереш защо биткоин съществува, не да се интересуваш само от цената му. Да. Да. И това е винаги, между другото, е била моята теза. Аз заради това не съм бил толкова... Аз не мога да кажа, че съм... как кажа... когато съм говорил за биткоин, съм изразял някакъв такъв бичи сентимент. Случвало се, разбира се, но винаги така внимавам, просто поради факта, че аз не съм много голям фен на даването на инвестиционни съвети, от гледна точка на това, че ако препоръчаш на приятел, влез сега, купи си биткоини и после нещо цената падне, дори краткосрочно, просто връзката между мен и моят приятел се променя до някаква степен. И затова винаги искам, преди някой да направи инвестиция, препоръчвам да проучи колкото се може, да погледа малко видеа, да кажем дори в YouTube. И тогава сам да вземе решение дали трябва да направи нещо. Аз се опитвам да предоставя просто как кажа, фактите за това как функционира биткоин, каква е идеята за него, какви реши проблеми се опитва да реши, нали, как функционира от технологична гледна точка. Да, и да отговоря на някакви въпроси, какво примерно основния въпрос, какво ще се случи, когато всички биткоини бъдат изкопани, как ще функционира тая мрежа. Има такъв тип въпроси, които хората просто нали, не ги разбират или са чули нещо, което ги е накарало да помислят в някаква посока, но просто поради факта, че им липсва информация или не са много навътре, не могат да си отговорят адекватно на този въпрос. И всъщност е такъв тип въпроси се опитвам да отговоря, и винаги съм се опитвал, за да мога да потикна хората да влязат по правилния начин в криптовалутите, от философската гледна точка да гледат на нещата. Нали, няма лошо относно нали, да се гледа и като някакъв вид инвестиционен актив, или да се спекулира дори на ежедневна база, но това изисква вече друг вид способности или познания. Които, да, аз, ако ги няма въпросния човек, по-добре да не го прави или да не инвестира в момента или да първо да се образова и тогава да започне. Но да, това е съм и общо взето. Ами... Да, това ми е перспективата върху тия неща. Подготвих няколко... Ти искаш да говориш, искаш да кажеш нещо, Пламен, ама си намютнат. Да, Пламен, чуваме. Да. Подготвих няколко линка, докато коментирахте много как да кажа, интересни неща, се казаха. Едното от тях, което за него искам да спомена е как нали, хората влизат на вълни, различни хора влизат поради различни причини. Кой иска да трейдва, кой иска да ходълва, кой заради някакви такива философски причини, кой просто буквално вижда една черта, отива нагоре цената, купува и просто той не иска да трейдва, той просто иска да купи сега, да продаде веднъж на 10 пъти по-висока цена и друго не го интересува и така нататък. Да, и мислям беше, че това, което искам да направя, само секунда, сега ще шерна такова, сега ще шерна екрана. Да шер скрин. Ето това нещо. Значи това, което искам да ви покажа е Милтън Фридман. Е човек, който има Нобелова награда за икономика, роден е 1912 година и е умира на ноември, 16 ноември 2006 година. Ужасно интелигентен човек, нали, според моето скромно мнение, нали, очевидно доста повече от мен чатка за економика и така нататък, що би бил нали, с Нобелова награда, но мисълта ми беше следната, че нещата, които той говори, са много близко от това, което говори Питър Шиф днес. Но тъй като аз нали съм млад, аз гледам Питър Шиф, но реално ако бях роден преди 50 години по-рано, ще да гледам нали, Милтън. И общо взето говорят едни и същи неща на тема данъци, на тема в щатите, как нали, защо щатите се развиват толкова бързо тази държава, как е нямало в началото толкова много правителство, нямало толкова много
много данъци и свободната економика работи, защото през свободната економика никой не отива и да ти вземе парите, ами ти желателно си даваш парите на някой, защото ти дава най-добра оферта. Било то за кола, за апартамент, за колело, за каквото било, за услуга. Свободната економика винаги стига до най-ниската, най-добрата цена. Да, и мисля беше сената, че го гледам този човек и отново той е роден 1912, умира 2006 на 90 години, 94 годишна възраст. И му бинч вочвам в момента в YouTube лекции и виждаме тук как личи си, че е доста стар клипа. И това, което ми стана смешно днеска, беше, че това е клип от 70-те години и той цитира някой, който го е казал преди 100 години, с други думи, нали, вече става до мен преди 150 години и все още нещата, които се, нали, казват и осъзнават на тема икономика, са пак релевантни, абсолютно са едни и същи нещата. И той по същия начин, който говори нещата, които говори 70-те години на тема как се разраства правителството и как говори за Крайслер фирмата, тогава е щяло да фалира. И тогава правителството изпринтира пари да ги даде на Крайслер, за да не фалира. И той казва, защо? Оставете ги да фалират. И той казва, какво? Не е като фабриката се затвори, не е като работните места се загубят. Това, което ще стане някой друг, който ни фалира, защото по-правилно се е менажирал компанията, ще ги изкупи. И реално пак ще останат хората на работа, пак не знам с какво. Фалита, казва, е много нужна част от икономиката. Ти не можеш да имаш само фирми, които да растат, да нямаш фалит. Ти ако нямаш фалит, какво означава? Всички растеме. Не, трябва да има победители и загубващи. Трябва някой да е по-ефикасен, за да може да кажеш, дали, че той е по-ефикасен от някой друг, значи друг трябва да е по-неефикасен, той да фалира. И така нататък. И мислям беше следната, минавам през това, защото, как да кажа, тези неща въобще не ме интересуваха преди да кажем 7-8 години. Днес ме интересуват и ги биншотчвам и така нататък. Заради биткоин, заради него съм влязъл, започнал да се интересувам от тези неща. И другото, с което искам да мина, ето тук съм шернал един клип от Twitter, в който клип от Twitter, този депутат, ще го нарека от канадското правителство, пита министър на финансите, ето тази жена, ще изпредирани 170 милиона долара и пита, добре, къде отидаха парите? Конкретен, точен и ясен въпрос, който аз го разбирам, въпреки че не съм финансист, не съм от Канада, не съм в правителството, разбирам въпроса. Изпрендираха 180 милиона долара, къде отиваха парите? И жената през целия клип така ни дава отговор и той каза, добре, в крайна ще дадете ли отговор, тя каза, свърши времето. И съответно за мен това е корупция, това е супер щупена система, това е система, в която някой решава колко пари се принтират, той решава на кого ги даде, няма никаква прозрачност, а за мен аз буквално мога за 60 секунди да обясня биткоин как работи, че имаш миньори, които купаят биткоин, които ти кажеш, ама що не получавам биткоин, що не получавам помощи, защото ни купаеш. Искаш биткоин, тогава купай. Напълно 100% справедливо. Който повече вкара в системата, толкова повече, нали, получава. Колкото повече хаш паркаш, толкова повече получаваш блок реворда. И единствено нещо, което можеш да правиш с биткоин е транзакция. Да правиш транзакция на блокчейна, публикса, псевдоанонимни, защото имаш, нали, такова код за твоето име и така нататък. И съответно мисълта беше, че благодарение на биткоин започвам да се интересувам от икономика, започвам да разбирам, че има колко много корупция не само в България, ами той има в Канада, в First World Country, дето Канада се води една от най-добрите държави в света за живеене и така нататък. И гледам хора, които са умрели преди 50 години, добре, този човек не се умрял преди 10 години, мислям беше, че които са водили лекции и така нататък преди над 50 години и са толкова качествени, но въпросът е, че това нещо отключва при мен. На възраст, смисъл, след училище, след не знам си какво, благодарение на биткоин. Ако нямаше биткоин, може би и днес ще бъда с наведена глава, да си ходя на работа и въобще не се интересувам какво се случва и откъде да парите и така нататък. Да, между другото, абсолютно. Това, което много ме привлече на мен в биткоин, беше мултидисциплинарността му. Всъщност, че в него има и политика, и социология, и финанси, и икономика, и всичко е някакси свързано с биткоин. Другото нещо беше, че аз също не съм икономист и финансист. Имам някакво познание, нали, по двете теми, но сигурност не е професионално, но ми се налага да бъде професионално, просто защото занимавам с криптовалути и с биткоини. Затова се опитвам да си обогатявам знанията по тези дисциплини. Иначе моят опит или какъв моят бекграунд е по-скоро политика. И всъщност това е интересно, че просто учейки политика, мен тази тъмната страна на политиката и задкулисието ми беше станала много, нали, научих за нея, нали, че не всичко е толкова розово, колкото политиците го приказват, че когато кажат нещо политиците или някой политик, може да има нещо съвсем различно нали, под внимание и факторите, които са повлияли върху това, което той е казал, може са много по-различни от най-логичните аргументи, които някой, който е просто наблюдател на това, какво е казал,
политика знае. Така че политиката ме потикна към биткоин поради факта, че той е много прозрачен. Но пък, въпреки че е прозрачен, за да стигнеш до тази прозрачност и за да разбереш как по какъв начин точно е прозрачен, трябва да имаш едно такова малко технологично мислене, което много хора, зависимо от вече какъв тип е ЕГН-то, може и да го нямат. Така че, когато е нещо виртуално, нещо в интернет, нали, по-подялите копаене, какви сте, кой го защитава това нещо, коя държава стои зад него, този начин на мислене, който е просто се е появил поради факта, че нали, когато този човек е навлизал в света или се е запознавал с икономика, финанси и, нали, и технологии, просто технологиите не са били толкова развити. И да, неговото технологично мислене е просто на много по-ниско ниво. И това е голяма бариера. И аз поради тази причина смятам, че новите поколения ще бъдат поколенията, които всъщност ще путнат криптовалутите и биткоина още по-напред и още по-на дневен план. Но да, има някои, както каза ти, има някои икономически принципи, финансови принципи, които са, може да се каже, вечни, но пък това, което се случва тази година и с това огромно принтиране на парите, това е нещо, което според мен, нали, това е било табу преди да се случи. Нали, това е било нещо, което не трябва да се прави, но просто до такава степен системата се развива и има толкова много систематични връзки вътре в глобалната економика и финанси всъщност, че на практика стигаме до момент, в който системата е too big to fail. Преди бяха, нали, индивидуални компании са too big to fail, сега е добре същото, просто да, не може, толкова са още по-обвързани нещата и става просто още толкова повече, толкова по-големи пари, че да кажем, един проблем с американския финансов сектор може да доведе до абсолютно глобален крах, който, нали, аз съм съгласен с Милтън Фридман, че за да имаш, нали, пазарно определящ се сигнал някакъв, нали, пазарните сигнали за икономиката, за финансите да бъдат адекватни, тогава трябва да има и страдание в цялата система. Не може да има само, нали, само покачване на активи и всички да са щастливи поради факта, че, нали, техните позиции постоянно трупат приход. В един момент трябва да има някакво изчистване. И това изчистване не се позволява да се случи просто поради факта, че ако то се случи, то може да бъде изключително тежко. На практика един колапс в икономиката, който, нали, на практика се случва, но се опитва да се, неговите ефекти започват, нали, се опитват да бъдат намалени чрез принтиране на пари. Но ако се случи, нали, ако не принтираш пари, не само икономиката, ами и финансовия сектор и въобще безкрайно много сектори ще бъдат много негативно повлияни, а пък все пак тия сектори, нали, работят хора и ти казваш да, те хора ще намерят работа в, да кажем, друга компания. Въпросът е, че нали, от загубата на работа до намирането на нова работа може да има някакъв период от време, който е изключително тежък за въпросните хора. И това е, нали, перспективата, според мен, до някаква степен, поне основната причина, която се изтъква за да не се позволи на системата да колапира. И има някаква логика в това, нали, аз го разбирам, но така, както казвам, унищожаваш всякакъв пазарен сигнал. И да, и при биткоин също, как кажа, има значение какво е състоянието на икономиката и на финансите. Нали, имаше корелация между S&P 500 и някои от другите индекси с биткоин. Сега тя в момента, не съм сигурен колко е изразена, вече зависи какъв е периода, който гледаме за корелация, но със сигурност, ако има шок в S&P 500, ще има и някакъв краткосрочен срок, шок и в биткоин. Не знам вие какво мислите по този въпрос, нали, в март месец видяхме нещо по-долу, нещата се промениха в момента, но смятам, че да,
Има ли риск оф менталитет? Биткоин също ще бъде... биткоин и криптовалутите като цяло ще бъдат афектирани, защото са рискови активи все още. За който следи като краткосрочно, прекъсвайте, не се притеснявайте, много говоря. Да, да. Така че да. На мен малко и интернета май ми лагва от време на време, но сега е окей. Няколко коментара от мен. Първо, да, който гледа краткосрочно на биткоин и на крипто, възможно е при евентуален спад на S&P или на сток пазара и там ако се случи нещо с традиционната економика, възможно е да спадне и той. Напълно вероятно обаче, който гледа дългосрочно, според мен по никакъв начин няма как да се притесни от общо взето от каквото и да е. Само да няма някакъв бък или нещо, което да е много-много сериозно свързано с биткоин. Там, примерно, инфлейшън бък или нещо от този род да се случи, което да е много непредвидимо. Иначе няколко коментара на нещата до сега, които бяха. Примерно според мен, заради интернет ние научаваме какъв наистина гигантски скам е финансовата система в момента. И тя вече по всякакъв начин чити, просто лъже, само и само за да продължи всичко. От 2008 след това всичко е на изкуствено дишане, с печатане, с криене, къде отишли тези напечатаните. Не знам, аз лично си мисля, че нямахме ли интернет, ние нямаше да знаем, че тази година са напечатани примерно ели си колко трилиона, 20-25% мъни саплая, M1, както и да е там, с подробности няма да го казвам. Оф, няколко още неща иска да коментирам. А, другото което е, примерно Йелън, Пламен я коментираше на няколко от неговите предавания, беше написала I hate Bitcoin. В твит, в не твит или коментар беше. В същия случай аз веднага се сещам, че Фед искат да му направят аудит да си открият нещата, те какво точно правят с години наред и не става и не става и няма да стане до края, защото реално те нямат нищо, те нямат никакви резерви, нямат злато, нямат нищо, за тях стоят частни банки, частни институции, всичко е скрито и покрито, а в същото време колко по-честен е биткоин, където той аудит става всеки 10 минути. И за всеки е ясно, видно какво точно се е случило. Просто... Да. Трейнере, всичко е ясно, просто е въпрос на време само да озрее в главите на повечето хора и да стане ясно, че наистина това нещо е, не може да се спре, не може да се напечата повече от него и следва абсолютен резет на всичко просто след него. Това променя абсолютно всичко. Да, съгласен съм. Така е, има много прозрачност за биткоин. Това е един от големите му плюсове. Но това е като го гледаме от страна, нали, като гледна точка на пари. Но има някои неща, за които тази прозрачност на блокчейна не е чак толкова положителна. Но биткоин като пари е окей. Но имайте преди, че сега, значи, ако ви плащат да кажем в биткоин или ви плащат в някакъв токен, кажем работите за някакъв проект, и ви плащат една част в долари и USDT-та, а друга част в токени. И тази въпросната прозрачност на мрежата може да позволява всъщност да ви видят, че вие всъщност тия токени вас сте ги получили. Аре, за USDT-та е ясно, че ви ще ги използвате, не все пак трябва да си покриете някакви разходи. Но другата част, токените, могат да ви наблюдават какво правите с тях. Да, разбираш ли? И така, да, че това е някакъв минус. Съвсем наскоро гледах в Reddit, имаше една тема на тази топик, един човек, който прави точно система, такъв миксър, общо взето. Където, нали, ти вкарваш, иска да изпращаш на някой 0,7 биткоина, те реално му се изпращат на три различни адреса по 0,2, 0,4 и там 0,26, колкото е останало, нали, и му се дава достъп до тези ти адреса и въпрос, че парите не идват от теб, ами идват от съвсем други случайни хора и съответно в край на краища става до голяма степен непроследим, защото такъв миксен матч става в адреси, че в край на краища
ако някой иска да проследи на кого какво си изпратил, то нито цифрата съвпада, крайния волюм, нито съвпада откъде е дошло и така нататък. Така че това е, има начин като workaround. И освен това, точно дето говорихме на, в София Crypto Meetup на тема Taproot и Schnorr Signatures, защото това е едно от нещата, които правят, е да се опитат да замаскират такова сигничера какъв е. И аз казах, и аз написах коментар, е не е ли точно Schnorr Signatures това да оправя? Той каза точно така, но в момента си още, нали, не е влязло и заради това, нали, ползваме друг начин, нали, да се опитаме да заличим сигнатурите. Но, но нещо друго, преди да забавим в тази тема, значи нещо друго, което говорихме по-рано на тема принятие на пари. Значи аз съвсем скоро казах следното нещо. Поправете ме, ако чуете нещо грешно, което не сте съгласявате, че така работят нещата. В момента, ако се изпринтират 1 трилион лева, или 1 милиард, или 1 милион, няма никакво значение. Парите не се дават на хората 1000 лева на тебе, 1000 лева на тебе, 1000 лева на тебе, защото ако на всеки един гражданин се даде поравно количество по 1000 лева, ми никво ще ги правим, ще говорим да ги харчим. Който е много беден, живее пейчек до пейчек, пари от небето, перфектно. И винага ще ги изхарчи гросери с пъти найма, кое е закъсало, така, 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 ще се оправи. Така. Който е по-богат, плюс-минус 1000 лева, той има примерно спестени 50-100 хиляди лева, тия 1000 лева, просто ще ги добави към спестяната, голяма разлика за него няма да има. Но въпросът е, че има една сравнително справедливост, където на всеки се дават от новопринтираните пари. Но това, което се получава, е следното. Дават се на банките. След което банката какво ги прави? Те не им трябва пари, те искат да печелят от тия пари. Съответно, те ги дава вид на, на заеми на други хора. Влад, без значение, не е нужда да казваш истината. Теглил се заем последните 12 месеца? Може да кажеш просто, не, не съм теглил. Не, не съм. И аз точно. Аз много мразя заеми. Аз добре, нямам кредитни карти. А така. Добре, а така. И аз ти съм теглил заем. Ванка, сигурен съм, че и ти несигурен си теглил последните 12 месеца. И да си кажи, че не си. Аз съм теглил преди години, когато, когато не бях въобще, нали, финансово грамотен, така да го кажем. Не, че сега примерно твърде, че съм, но теглил съм за студентска бригада в Щатите. Ясно, и веднага съм си го връщал, защото наистина не мога дългосрочно да имам кредит. Наистина не е за мен това нещо. Разбирам, но не е това. Друг ми е поинта. Съответно, мислям беше следната. Ние тримата тука не сме теглили заеми. Съответно, сега скоро пуснах в доброто крипто един такъв много смешен такъв, нали, voice-over беше с Кристин Легард, която е президентката на Европейската банка, Централна банка, и тя казва, нали, did you buy the dip? Did you buy the dip? No, I bought the dip, of course I bought the dip. И след това вика, нали, така, че вика, нали, че вие сигурно се чуете как Централната банка ще ви помогне точно на вас, може да получите част от тия новопринтираните пари. Тя казва, не, не може да получите част от принтираните пари, ние ще ги ядем на банките. И въпросът е, банките след това как ги дават? Те ги дават във вид на заем. Значи ние нормалните хора заеми не сме взели. Съответно, кой е взел заемите? Тия, които са супер богати хора, които имат супер ужасно асети, бизнеси и така нататък, и на тях заема не е 10% лихва на година, такъв потребителски кредит, или 3-4% за имущество, ами при тях е 0,3% лихва, защото разбираш, те са, нали, супер сигурни такива кредитори, които, нали, са кредитополучатели, и съответно те, значи, вземат такава лихва, която е по-малко от инфлацията, и те общо каквото и да направят с тия пари, в какъвто я се да ги сложат, те в крайна края ще се напечава. И съответно става един дисторт, където супер богатите имат доста много ефтини пари, които ние, нормалните хора, bottom 50%, нямаме достъп. Ако bottom 50%, то е bottom 80%, ако не и 90%, нямаме достъп до тия много, много ефтини пари, до които имат топ 1% особено достъп. И за мен това е общо взето, нали, това е wealth gap, дето се говори, дето wealth inequality се увеличава. То е точно заради това, защото аз ако искам заем, условията са едни, оня човек иска заем, условията са други, и той като вземе, той взема заем в вид на милиони, където е много по-лесно си милиони да казваш, добре, сега ще построя тук една сграда, там една сграда, аз си да изтегля 30 хиляди, какво мога да направя с 30 хиляди? Нищо не мога да направя с 30 хиляди. Ами, да, то това, съжаление, се получава просто заради тия икономика на обема или на как е, economics of scale. Scale, да. Така че то това е такъв стандартен принцип, нали, когато купуваш на едро, винаги ти по-ефтино. Ама като не можеш да купуваш на евро, на едро, ще ти е скъпо. Това си е, как кажа, даже не бих казал, че политиците са виновни за това, това си е просто икономически принцип. Но да, със сигурност, то по-скоро за мен проблема е липсата на прозрачност. Точно къде отиват тези пари, какво се използва, защото ти казваш, че отиват в банките, ама това всъщност малка част отиват в банките. Има някаква част, наскоро разбрах, че всъщност голяма част от тия трилиони, колко, които са принтирани от американците, те всъщност стоят в тяхното трежери. И то е някаква много голяма част. И не се използват за нищо, просто стоят там, са не могат да спорят още поради какви причини. В някакъв момент ще влязат в, нали, в обращение, пак през, припомням, че пак през комерциалните банки.
Но то даже не е само комерциалните банки, то си има големи финансови институции, които по някакъв начин ги използват. Дават се директно на някакви, на някои от може би големите компании. Те големите компании също принтират дълг, който го купува Централната банка, но мисля, че да. Така че просто системата е изключително сложна. Тя с течение на годината е станала изключително сложна. И поради тази причина, нали, нормалният човек трябва да се доверява на експерти, които го убеждават в това или в друго нещо, просто тъй като просто той не може да се, няма достатъчно време да се образова за това какво се случва на практика. И то наистина ти, ако се опитваш да влезеш в детайли за това как работи финансовата система и економиката, ти на практика трябва да получиш как се рече, един више по едно от тези неща и пак може би няма да си много добре запознат. Така че тази сложност определено пречи. Отделно това има и инфраструктурна сложност. Всъщност, когато ти правиш плащане с твоята карта, то минава през, може да минава през безкрайно много банки, зависимо след какво е плащането. И след момента е сигурно след 3 дена. При теб излежа моментално, но на практика банковата система зад, нали, това, което се случва отзад, in the background, е изключително сложно. Докато при крипто е напълно прозрачно. Можеш да видиш какво се случва, къде е минало определено плащане, кой го е обработил и така нататък. Така че мен ми хареса тази премахването на тази комплексност, което криптовалутите и биткоин представят определено. Но както казах, има някои технологични, има технологична бариера, която човек трябва да премине, за да може да си го обяснява по-добре. Но да, със сигурност смятам, че новата инфраструктура, която се създава посредством блокчейн, дори ще включа и DLT-тата и CDBC-тата, нали, Central Bank Digital Currencies, пак ще бъде по-ефективна от това, което имаме в момента, която е една система, която е било надграждано върху нея безкрайно много. Има безкрайно много посредници, които вземат някаква част от, да кажем, от това въпросно плащане, което някой е извършил. Всичко това може да бъде до голяма степен адресирано и направено по-ефективно посредством блокчейн технология. Не са ли обречени според теб или според вас тези CBDC, дигитални валути на централните банки, не са ли обречени още от сега за тези, които разбират биткоин и пак е? Всъщност, лично за мен са обречени, аз не бих ги докоснал. Ами не, те всъщност какво предполагат? Няма да имаш избор. Ти няма да имаш избор, ще бъде вкараш затвора, ако не ги изкоснеш. Да, нямаш избор и второ, те какво начин да са обречени? Те не са инвестиционни инструменти като биткоин, нали? Не са високо рискови, те са просто дигитална репрезентация на... Каква е разликата между тях и долара, който имаме в Revolut в момента или в онлайн банкирането, с което примерно може да плащаме, да пращаме долари на някой друг? Каква е разликата? Има ли блокчейн за тях? Основната разлика идва от пак в инфраструктурата. И въобще основните играчи в въпросната инфраструктура. Като Central Bank Digital Currency се очаква да се издават директно от Централната банка и да се разпространяват към различни получатели директно от Централната банка. Дори се говори, че един от начините, по които могат да бъдат разпределени, е посредством директно към физически лица. На практика Централната банка ти става на теб банка, не комерциалната банка, която обикновено през която ти минаваш като потребител. И също това има много така, нали, ако сте банкери, ако си в света на банкирането, има много различни положителни и негативни ефекти. Тази промяна на инфраструктурата и въобще на логиката, на процесите вътре в това как парите се създават и разпределят към различни получатели. В Китай, например, в момента го правят чрез няколко банки, но и мисля, че и чрез публични компании. Мисля, компании като Alipay, Alibaba и така нататък. Всъщност, един вид Alipay и Alibaba се заместват до някаква степен функцията на комерциалните банки. Те се наричат на български търговски банки, всъщност. Така че това е важно, ако си
кажем, търговска банка за теб има много голямо значение, ще има много голям ефект върху теб. Разбира се, те, нали, търговските банки могат, може би ще имат функция в това нещо, тъй като съм сигурен, че централните банки не искат да работят директно с физически лица, тъй като там си има определени нали, тънкости в този занаят, така да го кажем. Но иначе, от гледна точка на това дали ще има ограничено предлагане, няма разлика. В смисъл, че Централната банка ще продължи да си печата пари. Нали, това, че е криптодолар или криптоевро, не означава, че няма да бъдат напечатани нови криптодолари и криптоевро. Другото нещо е, пак е тая прозрачност. Или то не е точно прозрачност. Може би ще бъде, зависимо от какъв е дизайн. Централизация по-скоро, не прозрачност. Тя със сигурност е централизирана. Тук още не говорим за нещо друго. Тук, значи, Central Bank Digital Currency, дори в името има Central, не? Те са си централизирани. Тук още не говорим за децентрализация. Но зависимост от начина, по който е пресъздадено, е създадена тази система, защото, примерно, Китай ще имат една система, Щатите сигурно ще имат по-различна, Европа ще има трета система. Може да има повече прозрачност. И може да има и повече проследяемост, което може не е толкова положително. Нали, ако Централната банка знае ти, че днес вчера си купил нали, Pornhub акаунт, това не е много готино. Нали? Не звучи много добре. Значи, Влад, няколко неща. Да. Едното е, дето Ванката каза, аз не би ги пипнал тия такова. Ти шлеш затвора, ако не ги пипнеш. Като вкарат централния български лев и като ти кажа, трябва да си платиш данъците през централния български лев и като не си платиш данъците, ще дойде чичко полицай на държавната заплата с твоите данъци, де ти си му плащаш заплатата и ще вкара затвора. Това ще стане банка. Да. Още си платил на държавата, да вкара затвора, защото не искаш да им пипаш централната кола. Значи има монопол, има диктатура в фиат парите, ти нямаш избор да ги ползваш или не. Ти нямаш отметка opt-out. Не. Ти си няма GDPR там. Има само opt-in, друго няма. Има само next, няма cancel, няма exit. Така. Първо, второ, по-рано дето говорихме на тема претиране на пари, на тема говорих това нали, за банките, там как се претират парите, мисълта ми беше следната, че аз като един ползвател на фиат системата и на левовете, еврото, долара, какво ще е, която и валута да ползвам, която държава да съм, аз, примерно, може да не съм съгласен да принтират нови пари, защото това ще доведе до инфлация, защото това ще доведе, примерно, аз съм скупил жилище, искам да скупя жилище, те ако ми принтират повече пари, до какво ще доведе? Еми до увеличаване на жилищата няма да доведе до понижаване на цената на жилищата. И аз, примерно, искам да ни принтират повече пари, обаче никой не ме пита, те си принтират. И съответно, аз нямам право на дума в система, в която аз съм принуден да участвам, защото аз ако не участвам, няма да си платя данъците, ако не си платя данъците, вляза в затвора. Това буквално е модерен вид робство за мен. Ами не, ти всъщност имаш дума нали, под формата на за това кога гласуваш на изборите, но тя връзката е толкова недиректна между едното и другото нещо, че се размива почти напълно. Добре, в Щатите Тръмп ли решава колко пари се принтират? Тръмп ли реши колко трилиона долара се принтира тази година? В случая на щатите не. Но то всъщност, въобще Централната банка трябва да е независима. И тя е независима. Апарат. Но тя на практика не е и то всички го виждат това. Тъй като нали, това какво е казвал Тръмп до някаква степен влияе върху решението на това дали ще се принтират или няма да се принтират пари. Така че нали, уж трябва да е независима Централната банка от политиците, но на практика не е. И това е ясно. Не е като, как да кажа, като публична тайна, че не е. Добре, добре. И последно нещо, значи да свърша ранта на тази тема, мислям беше на CBDC-та. Добре, бе. Извинявай, Ванка, последно съм да не съм прилошал. Това, което исках да спомена по-рано и това, което се коментира с CBDC-та, не помня къде го прочетах или го чух. Дали ще стане така или не, е друг въпрос. Това, което искам да кажа е какво може да стане. Централната банка, естествено, ще има достъп до всяка една твоя транзакция. Това, което мисля, че Андреас го каза, че Централната банка ще има възможност, Андреас Андополос, ще има възможност да ти сложи лихвен процент спрямо това колко харчиш или не. Ако Централната банка прецени, че ти си от еди си какво статукво, еди си какво такова, иска твоите пари да бъдат изхарчени, ти намаля лихвения процент. Ако иска някой да го накара да пести, му увеличава лихвения процент. Ще има достъп на on person level да ти слага лихвен процент. И съответно другото нещо, което нали, коментирахме, че като има достъп до цялата ти хистория, цялата транзакция, дето не знам какво казахме по-рано, Pornhub акаунт си купил или не знам си какво. Да, с други думи, след това ти може, примерно, ако си взел на някаква услуга, която не е одобрят или не знам си какво, след това на държавна работа да не те наемат някъде, защото някакви лични твои неща, които трябва да са private, но вече не са private, защото те имат достъп до всичката ти информация.
Да, да. Ами не, това се случва с системата за социален кредит в Китай, social credit системата, където всяко едно действие твое онлайн ти изгражда профилът пред държавата, така да се каже. И сега с техните CDBC-та искат да включат и този елемент на покупки, или на покупка и продажба, също в тази кредитна система. Така че вече да има значение какво купуваш, не просто какво казваш, но вече и какво си купуваш, и какви пари имаш най-вероятно в банковата система и така нататък. Аз смятам, че в Европа и в Западния свят е малко по-различна ситуацията, но това, което ме притеснява, е, че е може би по-различна, нали, погледната отвън или на пръв поглед, а отзад всъщност е същата система. Нали, това е, което ме притеснява. Не знам дали е така. Но се надявам, примерно, крипто, еврото, някакси да е по-прозрачно за всички. Да е базирано на някаква така публична блокчейн система, а не толкова на DLT. Като според мен шансът за това случай не е много голям, но се говореше, че имат, нали, и разглеждат и тази опция. Но вече точно какво ще се случи накрая, не знам. Но тази дискусия е свързана и с безкешовото общество, към което сме тръгнали. Премахването на кеша под формата на хартийки и на монети от обращение и възможността, твоята възможност само да пазаруваш на практика онлайн или с карти. Така че CDBC-тата ще бъдат основна причина това да се случи според мен. Да се подтикне обществото към към 100% дигитални плащания. То до някаква степен се случва, естествено, но CDBC-тата ще бъдат още нещо, което ще го потикне в тази посока. И тогава криптовалутите, тези като биткоин, които са публичните, тогава според мен тяхната стойност още повече ще се увеличи. Според мен лично крипто ще унищожи тези CBDC-та. И аз лично, поне в моите очи, следващите, да не казвам кратък период от време, защото виждаме, че не стават толкова бързо нещата, но 10-20 години, аз лично за мен, централните банки, всичко това е обсолит, това е стара система, която няма да успее да се конкурира с свободния пазар, където действа при криптовалутите. Всички иновации, които предстоят от тук нататък и до сега, ще станат в крипто, ще станат върху Ethereum, ще станат върху Bitcoin, ще станат върху всички тия, които са успешни проекти от тук нататък. Каква иновация ще стане върху дигиталната валута на някоя централна банка? Нищо, според мен. Не знам вие колко години им давате, защото вие коментирате все едно, че това нещо предстои и живота се продължава с централни банки, с дигитално евро и дигитален долар, и криптовалутите, цената ще им се качва и ще пада. Според мен криптовалутите ги унищожават тези неща и те са ненужни. Вече кога точно, нямам представа, може да минат доста. Този процес ще отнеме адски много време и има една основна причина преди това, нали, защо това ще се случи, и тя е, че държавите имат монопол върху военната мощ, така да кажем, или върху полицията, върху тази сила, която, нали, това се нарича така твърда сила, hard power. А криптото по-скоро борави с soft power, която е икономическата сила. Докато съществува този hard power и той е концентриран в пътната. Но държавите плащат с фиат на полицията и на всички останали и те имат контрол върху този фиат и има шанса да обърнат малко нещата. Ами не, те ще продължат да печатат, така че полицаите първо са получавали 200 лева днеска, тия 200 лева вече няма толкова добра покупателна стойност, но утре ще получат 400 лева и долу-горе ще се балансират, да кажем, нещата, докато инфлацията не изяде и тази стойност. Нали, това впечатане според мен ще продължи. Отделно това, те могат и самата система да се опитат по някакъв начин да я задържат. По някакъв, да кажем, пенсионните фондове да влязат в криптовалути някаква част, за да може да се запази стойността. Но да, като цяло държава, докато съществува, нали, тази
nation state-а, докато съществува, според мен ще съществуват и централните банки. Също така не мога да кажа, че те нямат някаква функция. Не? Те все пак се опитват да... това, което се опитват на практика е да балансират всички процеси, които се случват в света, за да може да има някаква такава някаква стабилност, която да създаде почва за развитие, нали, на всички отрасли в икономиката, въобще хората са щастливи и така нататък. Така че тази волатилност, която съществува в криптото, до някаква степен не може да бъде възприета от обществата. Поне за да се случи това нещо, за да стане примерно биткоин. Изчезне. Волатилността ще спре в момента, в който 50% от населението на планетата има биткоин. Цената ще мърда с 1% нагоре надолу, не с 10% нагоре надолу. Да, но това нещо ще отнеме доста време, докато се случи. Няма случи. Колко време? Ами, значи до достигането на, да, не знам, кажем 10 трилиона пазарна капитализация, сега не мога сметна точно какво означава това за цената на биткоин. 30x. Защо днеска сме 300 милиарда? По 10 е 3 трилиона. Да. По 30 е 10 трилиона, 9 трилиона. Иначе. Ами, не знам, често казано, не знам колко време. Два халвинга, аз ще кажа. Това са 8 години, така че не знам точно дали... Точно какво ще случи след 8 години. То е много трудно да се предвиди. Но въпросът е, пак се връщаме до другото нещо, че докато чичко полицай с палката работи за държавата или чичко военния работи за държавата, те могат да, нали, да наложат каквато искат неефективна система. Дали ще е в левове, евро или какво си. И ти няма да можеш да направиш кой знае какво. Освен, нали, няма някакво въстание, всички се дигнат. Но това е нещо, което те ще опитат да предотвратят на всяка цена. Чрез принтиране на пари. Нали. Това е основната ръчка. Така че, нали, не е въпрос само на логика, ами е въпрос на политика. Така че и това ще отнеме някакво време. Отделно да не говорим, че нали, според мен една част от обществото въобще не иска да има биткоин в момента. Те нито знаят дори, че съществува в биткоин, а пък да го използва за разплащателно средство за тях е... Не, значи виж, с Ванката го коментирахме това в предни подкаст или не знам си какво. Според мен, преди да влезе масовката, което имам пред хората на заплати, преди да влезе тия 50% от популацията, ще влязат топ 1%, тия, които са с парите. Въпросът е, че те като влязат, те са хората, които реално контролират законите. Не политиците контролират законите. Богатите хора контролират законите, защото те държат горе за щатите, защото те държат политиците в джобите. Всички тия лобивания, които стават в щатите, какво означава, че на Байден Блумберг му е дал 30 милиона или колкото бяха? Какво означава това? Че Байден след това ще служи на Блумберг, това означава. Какво означава, че вторият му най-голям сапортер, лобиващ там, както се води думата на български, издам, лобист, е забравих на OKX, на кой Exchange беше шефа, CEO-то, той му е дал 5 милиона на Байден. Това какво означава? Байден е в джоба на този криптомилион. В момента. Не, аз се разбирам, обаче да кажем в случая на щатите имаме републиканци и демократи, които всички са изключително богати хора, с изключително, нали, сериозни връзки, но техните позиции по различни въпроси са противоположни. Нали, това означава, че, нали, винаги ще има някой, който ще има много пари и ще е срещу твоята позиция. И вече е въпрос, нали, на точно как ще се извърши нали, самата сделка, така да го речем, за това какъв ще бъде крайният резултат, който ще окаже влияние върху милиони хора. Нали. Така че да, аз не съм несъгласен. Аз бих искал да видя това да се случи, нали, бих искал да го видя, но според мен е въпрос на някакъв вид промяна в поколенията. В поколенията. Като едно поколение, не знам точно, мисля, че 30-40 години се вой, че е едно поколение. Така че ще има някакво време, докато това се случи. Надявам се да се случи по време на... Не говоря за цената на биткоин, говоря по-скоро за възприемането на биткоин като някакъв вид валута официална в развито общество. Не говоря за някои от малките там държави, които няма 1 милион човека. Говоря за някакво развито по-голямо общество или дори развиваш се държава там, като Индия, Китай. Това не знам, мисля, че
много трудно ще се случи. И това пак и до някаква степен е свързано с технологичната познанията, технологичните познания на обществото. Вие може да възприемем политиката и това, което се случва, като някакъв вид образ на незнаменател, като някакво обединение на най-лошо информирания човек в обществото. Масата от хората въобще не ги интересува биткоин, въобще не ги интересуват технологиите, може и да не могат дори да използват мобилни устройства, може и да не могат да използват компютър на този етап. Ако ти нямаш това базово познание, много трудно някой ще ти продаде нещо, което е виртуално, да кажем. И вече, да, просто трябва самото общество, хората, които са в него, да не се страхуват толкова много технологиите. И това се случва. Това се случва, смисъл, децата започват с телефони и таблети още от първата си година в момента. Така че те ще бъдат защото много по-спокойни. Съм съгласен с това, което ти казваш, че сега тези, които сега израстват, могат да виждат стойност в нещо, което е дигитално, защото днес децата плачат за някой скин в някоя игра, там за някакъв на CS, Counter Strike, на ножа какъв скин има. Какъв скин имаш, обаче той вижда стойност този скин. А след това го обясни някой човек на 60 години, скина в някаква видеоигра, що има стойност. Той ще каже, ти нормален, това е някаква тъпа видеоигра. Тя в играта няма стойност, камо ли скина. И това, което нали, пише в момента Космонавта BG в чата, съвпада с това, което ти каза, че 20-30 години поне трябва да минат, да се махне това поколение, което е първо не е свикнал с дигиталното, не вижда стойност в него, второ, че той е неграмотно във вид на финанси и така нататък. Напълно съм съгласен на аргумента, който иска да изкарам. Так, съгласен с това, абсолютно има логика. Но аргументът, който иска да изкарам по-рано, беше, че според мен преди да дойде масовката, тези точно старо поколение да изчака миналото да израсне, не знам си какво, богатите ще навлязат. И когато те навлязат, те вече ще контролират, те вече 80% от всички спринтирани биткоин ще бъдат в тия много богати хора, сега фият богати. Айди Майкъл Селър да не го даваме за пример, но всички други тия, които са инвестирали в момента през Grayscale, например. Кой беше Grayscale, колко биткоин имаха в момента? Над половин милион биткоина ми ще имаха, нещо такова беше цифрата. Да. И съответно мислям беше, на кого са тия пари? Те не са на Grayscale, те са на техните клиенти. И съответно мислям беше, това са милионери и милиардери. И съответно мислям беше, тия пари, щом се наливат от фиат системата в биткоин, те знаят защо ги наливат. И въпросът е, че когато достатъчно пари се налият от тези хора, а те играят на едро, не на дребно, когато вземат контрол върху биткоин, подземат контрол, мислятам беше, че те притежават множество биткоин и тогава вече е в техен интерес той да се наложи, в техен интерес е хаш пауъра да е висок, за да не може да се атакува, тогава вече масовката тя ще е след 5-10 години след това. Но има голям шанс сега следващите 4-5 години, точно това сега те първо започва да се случва, но следващите 4-5 години вече се разгърне много добре, докато все още хората на заплата са bearish, ни вярват, те ни виждат стойност и така нататък. И предлагам, може би да минем към чартове на тема халвинг и така нататък и да говорим. Има ли шанс наистина биткоин да удари на 100 000 долара? Кажи, Ванга. Бърз коментар. Не знам дали не прекъсвам някой, защото май има малко забавяне. Има. Но добре е да очакваме и 10 и 20 години от тук нататък, че ще минат за приемане. Обаче можем, според мен, и да имаме някакво очакване, че ще стане доста по-бързо. Примерно в момента общата капитализация е 500 и няколко милиарда. И според мен минем ли от time high, всичко става много бързо. До сега имаме 3-4 примера, че е така. И лично аз си мисля, че на този цикъл още можем да приближим 10 трилиона. Може би и да не ги стигнем и да ги минем, но на blow off топа вече, според мен има шанс да сме толкова близо, а това може да е доста скоро. Това има шанс да е още до година, края на годината, ако 4 годишните цикли се забавят, или малко примерно след това. Тъй, че аз лично си мисля, че нещата ще се забързват, защото тая идея озрява много време вече. Виждат хората, че това нещо няма да изчезне, че става по-стабилно, че имат повече доверие към него. Започнаха милиардерите да влизат тая година, по-скоро мисля, че е тая година, и от тук нататък може и да се забързва всичко. И да, пак друг коментар само преди да приключа, видях някой беше...
някой беше написал, че е добре да минем през DeFi. Знам, че Владислав е доста по-нати, предполагам, от нас. Аз не съм чак толкова. И добре ще... Може да обсъдим и други теми, но да минем върху най-стойностните DeFi проекти и наистина кое е революционното в тях и там какъв е потенциала. Да. Ами да, относно достигането, нали, на пазара, висока пазарна капитализация, то това е окей, може да бъде достигната висока пазарна капитализация. Един биткоин може да достигне 100 000 долара, според мен е съвсем възможно да достигне дори следващата година 100 000 долара. Аз вътам, че цената на биткоин ще продължи в, нали, погледнато дългосрочно да расте. Докато се предират пари, тя ще расте, според мен. Нали? Освен ако няма, както Иван каза, някакви технологични проблеми с системата, но за сега такива не се очакват. Или поне за 11 години се случили почти. Да, така че, но това биткоин да бъде възприет като официална валута на някаква развита държава и развита икономика, според мен е много далеч във времето и не зависи от това, просто поради факта, че парите и фиатните пари, те са инструмент за контрол. Те са за контрол вътре в държавата, контрол спрямо от други държави. Така че те са, как да кажа, те са стандартен инструмент от арсенала на държавите. И за да се откажат от този инструмент държавите, не е достатъчно цената на биткоин да се покачи, така да го кажа. Държавите и въобще и корпорациите, и въобще всеки, който има сила, някаква, нали, влияние, не се отказва от него просто така. Нали, той може обикновено да се откаже от него само ако е принуден да го направи и тази принуда на практика трябва да е по-голяма, отколкото неговото самото влияние. Нали, един вид, някой трябва да го атакува с 50% повече, така да го кажа, от неговото влияние. Така че процесът е по-сложен, но иначе това, че цената може да се покажи, аз съм абсолютно съгласен с него. Ако сте за DeFi, да кажем малко, значи за мен основните проекти, аз видях, че някой е писал за портфолио. Моето портфолио главно е в злато, биткоин и етери. Това са основните му компоненти. Имам и компонент DeFi, като той е най-рисковия, разбира се. Аз така го виждам, че DeFi е по-рисков от другите активи. Нали? Най-малко рисковия в това нещо, разбира се, е златото. Но златото е по-скоро целта му е да запази някаква стойност, отколкото дали да ме направи богат или да има някаква възвръщаемост сериозно от него. И относно DeFi, там има няколко основни така blue chips компании. Една от тях е Uniswap, което е децентрализирана борса. Всъщност тя беше първата децентрализирана борса, която премина обемите на Coinbase, която е централизирана борса. Нещо, което преди две години изглеждаше абсолютно невероятно и невъзможно да се случи, когато децентрализираните криптоборси разчитаха на order book. Но сега с automated market making технологията и подхода, ликвидност много по-бързо се привлича. Плюсът всъщност, освен това, че може да си разменяте някакви токени за други токени в Uniswap, е, че го правите без KYC и AML на този етап. Значи, това е, може да се промени в бъдещето, не знам. Въпросът е, че Uniswap е просто едни умни договори, които функционират върху Ethereum. И не съм сигурен как могат да бъдат атакувани точно. Има човек, който ги е, който е фаундър, който ги разработва, който в момента се грижи за тяхното подобрение, но дори той да бъде атакуван директно, смарт контрактите няма да спрат да функционират. Докато има ликвидност в тях, докато има хора, които предоставят ликвидност, те няма да спрат да функционират, и докато Ethereum съществува, разбира се, няма да спрат. Другото нещо е, че чрез тях има много токени, които съществуват в Uniswap и никъде другаде. И може би няма да бъдат листнати някъде другаде. Сега това е плюс и минус, тъй като явно това са някакъв вид, нали, дълбоки шиткоини. Но пък някои хора се интересуват от тях, има пазар за тях, искат да си ги трейдват, недолу да ги пъмпен дъмпнат и така нататък. Така че има някаква стойност.
Другия голям плюс е, че той е свързан с предходното нещо, е, че докато на централизирана борса трябва да кандидатстваш, трябва да предоставяш 1 милион документи, за да те листнат, да чакаш, да си развиеш обществото и така натък и така натък. В Uniswap всеки може да предостави 50% да кажем етер, 50% от неговия токен и вече имаш жив пазар, на който всеки може да търгува. Това е големия. Да. Имам въпрос, който обяснявах за DeFi, за DeFi на един приятел. И нали, точно това, нали, че нямаш нужда от KYC, ако имаш от при 5 години, 10 години, 10 биткоина, можеш да ги слапнеш за Monero, за Unitoken, за каквото си искаш там и така нататък. Но към момента, поправи ме ако греша, не можеш да вкараш кеш в DeFi или от биткоин да изкараш кеш. И под кеш имам предвид фиат пари, левове, евро, долари, какво ще даде? Можеш само USDT-та. Peer-to-peer. Само peer-to-peer. Един вид, има услуги, при които има някаква около страна, биткоинс, която играе като escrow, ти му изпращаш на тази страна, изпращаш да кажем биткоини, другата страна ти прави банков превод към теб и тогава escrow-то освобождава твоите биткоини към тази страна, която ти е пратила кеш. Това вече не е такова, това вече не е DeFi. Не, то DeFi, тогава ти кажа, то точно това е DeFi, просто е по-сложно. DeFi е, то реално DeFi не е точно decentralized на този етап. Вече зависи от проект към проект. Кажем, Uniswap е добър пример, защото той е може да се каже, че е най-добрият пример за DeFi, поради факта, че никой не го контролира отзад кода му. Когато една версия излезе, нали, една версия на тези умни договори излезе, никой не може да я промени. Може да има нова версия, но това е вече нов пазар, нови смарт контракти и така. Но тази, която е излязла вече, тя не може да бъде пипана. И това всъщност е идеята на DeFi, да създадеш приложения, които никой не ги контролира централизирано и никой няма достъп до тях. Но освен Uniswap, всичко друго е почти до някаква степен централизирано, или поне на спектрума на от децентрализация до централизация. Но нали, DeFi е по-скоро идеята, че това, че така ще функционират в бъдеще тези протоколи. Но докато това се случи, има много опити и грешки, които трябва да бъдат, нали, осъществени. Иначе има on-ramp. Има много on-ramp приложения, които можеш да сложиш фиат в DeFi. И дори има такива, които са по един такъв, как да кажа, по-децентрализиран начин направени. Нали? Изпращаш пари на някакъв IBAN, който всеки път е различен. Но пак стои, нали, някаква централизирана компания за това нещо. Така че има начини, по които да го правиш. Просто не са толкова удобни, колко да кажем, да отидеш на централизираната борса и да си ги смъкнеш към банковата сметка. Въпреки че тук в България и това не е толкова просто, тъй като зависимо в която е банката, ако смъкнеш от централизирана борса, или ще ти върнат превода, или ще закрият сметката, или някаква така, нали, кофти история ще се получи. Но да, е така, има ли смисъл да говоря за някакви други такива DeFi проекти? Ма ти не разбра правилно въпроса. Те хората питат, кажи ни кой DeFi проект да купим, че да направим по 1000 ретърн за следващите 12 месеца. По такъв ага се задава въпроса. Това е въпросът. Ами, Лидви казва, значи булчиповете са няколко сала. Значи Synthetix се води булчип, Uniswap се води булчип, Aave се води булчип, Compound се води булчип и Chainlink се води булчип. Сега за те се сещам в момента. Това са така, нали, обещаващите проекти. Чега да отворя, аз тук имам един други, които... Добре, спрямо графиките, примерно Aave е 100 по от последните 6 месеца или 12 месеца. Да. Compound е по-отскоро, Synthetix мисля, че то е страшно много нагоре. Спрямо етапа на развитие, мислиш ли, че те вече минаха корекцията и от тук нататък са нагоре? Или се минават през някакви техни си цикли, където има шанс още сега да паднат и чак тогава примерно да продължат? О, ми много трудно е, честно казано, да се каже какво ще стане, но те предоставят... Защото при Ethereum, примерно, виждам... Да.
Извинявай, има забавяне, давайте. Ами, за мен те предоставят полезна функция в блокчейн екосистемата или в DeFi екосистемата. И докато имат такава функция, ще бъдат релевантни и цената им може да расте. Но според мен зависи от това колко потребители имат, колко се използват и така нататък. Но това да не дължи не винаги дори индикатор. Има проекти, които са технологично много добре издържани, имат потребители, потребителите им растат и въпреки това цената им, да кажем, отива надолу. Много е такова, нали, не може да бъде предвидено. И още един има, Yearn Finance. Това също, Yearn Finance започна от 0, стигна до 30 000 долара, това за някакъв период от 4 месеца. После падна до, мисля, че до 10 000 долара и сега в момента пак е 26 000 долара. И това се случи за, нали, един вид, когато стигна 30 000 долара, всички казаха, това е някакво абсолютно невероятно, как е възможно това нещо да се случи, това тук надолу е само надолу. И то наистина падна, имаше корекция, сериозна корекция, но след това пак се възстанови и на почти същите нива, каквито е било през лятото. Compound беше на 300 долара в един момент, падна под 100, мисля, че беше 50-60 долара, сега е 153, пак решава, нали, пак движи нагоре. Така че е много трудно да се каже какво ще стане. Много е важно, нали, разбира се, кога ще влезете в цикъла. В зависимост от това, кога влезете, ще направите пари или ще чакате много време да излезете на нулата. Добре. Или ще загубите, ако излезете от позицията. Влад, имам следния въпрос. Имам следния въпрос. Според мен, шанса да се появи Bitcoin 2 или новия биткоин, който ще е там и да измести биткоин, или нано, или етириум, или знам с кого да измести биткоин, но във вид, нали, етириум просто е тотално различно от биткоин, може да му стане по-висока цената, може маркет капа му стане по-голямо, това въобще не го мисля, може, въобще не знам кога ще стане, но такава валута, която да бъде лимитирана бройка, справедлива, бла-бла-бла-бла-бла, шансът да появи друга валута да измести биткоин, според мен е минимален, но при DeFi, ние видях последните 6 месеца, той DeFi тотално се разгърна, той стана от едно цвете, дет нищо не знаеш кой има вътре в него, се отвори. И съответно мисълта ми беше, че според мен все още тия, които са лидерите в момента, не се знае дали ще бъдат лидерите след 12 месеца. Да кажем, в момента има голяма война между Uniswap и SushiSwap. А SushiSwap е чисто и просто един клоун, един форк на Uniswap с малко промени. И съответно мисълта ми беше следната. Според мен има доста по-голям риск, ако някой купи токени на Aave, не знам с каквото и да било, да си загуби парите, не защото не е качествен протокола, ами просто защото ще излезе някой, който да е по-качествен. Ти какво мислиш на тази тема? Колко са сигурни, че ще продължат да съществуват след 12 месеца, изброените от теб до момента такова? Ами, значи, DeFi протоколите или проектите имат много голям, така, никой от тях не се опитва да измести биткоин. Биткоин си цар, нали? Но и при тях има значение от колко време съществуват те. Колкото по-дълго време съществува един протокол, тъй като, нали, биткоин съществува от 11 години, никой от тях не съществува толкова много време, нито етериум съществува толкова, нито друга криптовалута не съществува толкова време, колкото биткоин съществува. И този същия принцип функционира и в DeFi. И този мрежови ефект, който тези проекти си създават, той също има много голямо значение. Просто поради факта, че ти знаеш Aave, да кажем, ти си го използвал да получаваш някакъв пасивен доход, нали, като си предоставил, нали, депозирал си криптото и си го получавал този доход една година, две години вече, нали, много дълго време. И ти вярваш на Aave, знаеш, че той не е бил хакнат, нали, там смарт контрактите не са имали някакъв експлойт и това покачва доверието ти в този протокол. И ако се появи някакъв клонинг, който ти показва, да кажем, малко по-голяма възвръщаемост или много по-голяма възвръщаемост, пак, нали, в зависимост, нали, какъв тип инвеститор си, дали гледаш риск рейшиото, риск реворд рейшиото, да се замислиш. Нали, така, разумните инвеститори не биха преминали към този протокол, поне не със всичките си средства, което запазва голяма част от ликвидността в първенците в момента, нали, тези, които са развили мрежовия си ефект. Така че да, там в DeFi има ултра конкуренция. То е буквално
една такава, как да кажа, супа, в която съществуват, работят, функционира закона на джунглата. Или джунгла, в която функционира закона на джунглата. Primordial супа, в която всичко е вряло и кипяло и всъщност там е излязъл живота. Така че всички протоколи, които са там и които се успяват да си, според мен, да си извоюват някакво челно място, основната им задача е да запазят това челно място, колкото се може по-дълго време, по възможност завинаги. И колкото повече се развива сферата, толкова по-трудно става да ги изместваш. Тъй като си има един, примерно, Synthetic Exchange, има си един децентрализиран Exchange, има си кой предоставя такива застраховки, има си проект, който предоставя информация от реалния свят и още тези всичките ниши, в тях се появяват първенци. И колкото повече време тези първенци успеят, нали, да не бъдат хакнати или нещо, да не загубят доверие, толкова по-голям шанс е, че те ще бъдат и първенците и в бъдеще. Тези това, нали, в момента се наричат blue chips, защото са от DeFi сферата най-малко рисковите проекти. Но да, смисъл, конкуренцията там е абсолютно невероятно в DeFi. Там се появяват проекти за един ден, за два дена, нови проекти изчезват за един-два дена. Капитала е много такъв течен, флуиден, много бързо минава от един от едно място на друго място, но и нов капитал влиза. Според мен това е основното, че новия капитал, който влиза, той няма да влиза в тези по-несигурните протоколи, или поне не основна част от него, а по-голямата част ще влиза в тези по-сигурни проекти. И отделно това, цената на биткоин, нали, все пак е $20,000, а тук говорим за примерно за Chainlink $12, за AVE $84. Хората искат да имат единици от определена криптовалута, колкото се може повече единици от нея, за да може, нали, дори малки покачвания в цената да оказват голямо влияние. Така че има и то психологичен ефект, според мен, който DeFi проектите използват. Лошото е, че хората се хвърлят на един определен друг проект с пламен, го коментираме от време на време, където хората търсят единици в топ 3-4 от доста години, няма да го казвам. Да. Добре, Валислав, според теб към края на була, това сме го коментирали с пламен и според мен също е много трудно, но ме е интересно твоето мнение, към края на була стойността, която е в Ethereum екосистемата, какъв процент ще е в Ethereum, в стейбъли примерно и в DeFi? И дали примерно Ethereum не е по-сигурният залог за целия бул, или е добре да има и DeFi? В момента мисля, че и ти го коментира веднъж, че 50 на 50 в един момент беше Ethereum спрямо до някакъв друг токен. DeFi и стейбъли. Да. Той така функционира Uniswap. Трябва да предоставиш 50% от Ether или там примерно Wrap BTC. Защото това са най-популярните криптовалути, нали, в DeFi, Wrapped BTC, Ether и Tether, да кажем. Ether със сигурност, Етерът е някакъв вид индекс за DeFi, но неговия растеж смятам, че ще бъде по-малък процентно, отколкото някои от по-големите, нали, по-популярните DeFi проекти. В смисъл, че пак ще е добър процент нагоре, няколко пъти по, но при DeFi според мен този процент ще е по-голям. И това пак идва главно от рискът. Етерът все пак е, той може да каже, че е суровина за Ethereum. И, нали, основната криптовалута, която се използва за всички транзакции. Така че той си има някаква такава, как кажа, фундаментална стойност, intrinsic value на практика за Ethereum системата. И е много повече време в, нали, от 2015 година съществува. Така че той е по-малко рисковият. Обикновено колкото е по-голям рискът, толкова е по-голям е въздържаемостта. Така че същото нещо е при DeFi. Иначе за стейблкоините те ще продължат да
да бъдат наливани в Ethereum и въобще в крипто пространството. Не очаквам стейблкоините да спрат. Честно, не мисля, че има някакъв процес, който може да позволи на стейблкоините тяхното предлагане да намалее. В смисъл, че да иди ми да се изгарят тетери, вместо да се печатат нови тетери. По-скоро си мисля, че ще има все повече и все повече стейблкоини, тъй като те имат важна функция в криптото, създават някакъв вид стабилност. Можеш да излезеш, можеш да ги предоставяш като формата на ликвидност, без да си изложен на такъв impermanent loss риск. Може да ги биткоин си можеш и там етерите, всичко, което е волатилно, може да излезеш към тях, вместо към долари или евра. Те ще имат много важна функция. А и много хора всъщност влизат в крипто чрез стейблкоини. Да кажем, отиват купуват стейблкоини директно. Чрез, да кажем, кредитна карта или нещо друго. Сега, другия въпрос, какъв процент ще бъдат... Не, всъщност, да говоря пак да се върна за етера, има DeFi индекси в момента. Може да си купите, има няколко DeFi индекса, които си купувате. Те са, един мисля, че е на DeFi Pulse, Synthetics имат DeFi индекс. И просто си го купувате на него и до някаква степен сте изложени. Няма нужда да купувате 5 или 10 различни DeFi валути, може да купите само този индекс. Дори без да проучите тези валути, какво има в тях, те обикновено са bullchip валути, DeFi, нали, крипто. И по този начин много лесно може да получите експозиция към DeFi. Нали, според мен това би било за някой начинаещ в сферата най-добрия начин. Купуваш си биткоини, купуваш си етери и си купуваш един от DeFi индексите, като, разбира се, по-малък процент трябва да бъде, разбира се, от биткоини и етерите ти. Нали, не е задължително, виси точно колко риск искате да приемете, но това е някаква стандартен подход, който е много лесен за изпълнение. Ще има ли някога в бъдеще върху DeFi real world stuff, от рода на имоти, от рода на петрол, не знам си какво, всякакви такива неща? Точно това е процесът. Всъщност, проекта, за който аз работя в момента, е точно това. Всичките суровини или голяма част от суровините да могат да бъдат търгувани чрез криптовалута. Дали ще е с тетери, дали ще е с биткоини, или вече зависи. С течение на времето ще има всичко. В момента може да се търгуват, дори на Synthetix, в момента се търгува злато, сребро и петрол. Но говорим за DeFi, а не за централизирана борса. Да, Synthetix е DeFi. Synthetix е DeFi. И съответно, задам го този въпрос, защото сещам, че по-рано ти каза за на тема биткоин, за тема правителства и контрол и как те няма се дадат и така лесно го контрола, защото биткоин бил софт, не мога да сетя какво каза, пък оръжията и полицията са хард. Софт пауър и хард пауър. А така. Да. И съответно ми стън беше добре де, съответно ти кажеш, гавърнмента не искат да дадат пауъра и не искат да бъдат дисплейснати и заради това ще направят каквото е нужно. Е, ако в DeFi се минат голям процент от търговията, това няма ли да има губещи компании? Те няма ли да използват какъвто хард пауър? Те имат достъп, за да спрат този процес, да ни станат и релевант и да панкрупират. Да, има сериозна заплаха и съвсем реална заплаха от регулатори, които да влязат и да унищожат част от преимуществата, които съществуват в DeFi. Но това е рискът, в смисъл, за биткоин се говори от 15 години, че ще го убият регулаторите, но все още е тук, нали? Трябва да видим какво ще стане с DeFi. Но този риск винаги съществува. Все още нямаме някаква такава централизирана атака върху DeFi протокол. Те е интересно да я видим, тъй като от нея ще произлязат много такива легални прецеденти. Така че със сигурност ще бъде интересно. Но да, това си е борба. Винаги когато ти изяждаш пазарен дял на някой друг, той ще направи всичко възможно. Или да си подобри продукта, за да по някакъв начин пазарно да те измести, или просто директно да те атакува по някакъв начин. Така че, да, рискът съществува и в биткоин, и в етер, и в DeFi. А в етер конкретно, не знам вече, имаше разни обявления относно етера. Биткоинът според мен е доста така всеобщо признат, има си някаква долу-горе нормална регулаторна рамка, предстои да има още по
добре изразена такава на европейско ниво с МИКА директивата, която в момента се обсъжда обществено. Това е малко и плюс и минус, но както и да е, нали, опитват се да се урегулират нещата. Но всъщност да, всъщност това МИКА, това МИКА регламент, това е Markets in Crypto Assets регламента на Европейската комисия, той със сигурност ще има някакъв ефект и върху DeFi. И там нещата звучат малко негативно, гледна точка на това, че каквото и да правиш в DeFi ти, ако по някакъв начин има някакви токени, които ти създаваш или обменяш или нещо, ти си счетен за такъв като сервис провайдър, а сервис провайдерите имат едно огромно регулаторно бреме, което ще трябва да минат през, нали, трябва да си го създадат или така, да минат през него, за да могат да осъществяват такава дейност. Така че, да, притеснително е от регулаторна гледна точка какво ще стане. Тя още не е приета, този регламент още не е приет, така че не е съвсем ясно как точно ще се развие и каква въобще, как се дефинира прием Uniswap на база на този регламент. Но да, интересни времена предстоят, както обикновено. Няма скучно в крипто. Няма скучно. И така. Ами добре. Мен пак ми идва вече по-финален въпрос, понеже и тримата сме такива, които вярваме дългосрочно, нали, не целим бързата печалба, но все пак какъв е примерно, със плането сме по-наясно, Борислав, твоя план, как ти би изиграл крипто от тук нататък? Държиш завинаги, играеш ли по bear цикли? Ами, значи, защо не съм аз, като съм от 2013 година, защо не съм милионер вече? Е, това е въпросът, ако си в биткоин от 2013 година, защо не си милионер? И това е, защото аз съм правил множество, значи два отговора имам. Единият отговор е, че просто в началото бях много беден, писал толкова беден, че трябваше да си продавам някаква част, голяма част от биткоините, за да си реализирам мой проект или въобще да имам какво да правя през месеца. Имал съм и такива периоди, това е едното нещо. А другото е, че съм правил множество пъти грешката да си продам биткоините, за да с идеята да си купя повече биткоини след някакво време. И всеки път съм се прецаквал и то доста грубо. Така че от тук нататък аз няма да правя нищо такова и ще си пазя биткоините. И да, мисля да трупам малко количество биткоини във всяка една, нали, открита възможност, която ми се, нали, отдаде. Въпреки това, има, нали, определени нива, на които бих продал някакво количество биткоини. Нали, тъй като това е с по-мен си говорихме, нали, за петняците като нас. Със сигурност има някакво ниво, при което би, ако бъде достигнато, бих продал някаква малка част. Една част да мога да все пак да се наслаждавам на новото си богатство, нещо пак този живот е ограничен и след, да кажем, 40 години и вече всичко приключва. Или там, може би повече да кажем, но да, нали, все пак тези пари не са просто да ги имаш като някакви номера на компютъра, ти трябва да ги използваш за нещо, което ти става удоволствие в реалния свят. И другото е евентуално, нали, просто поради факта, че може би сме достигнали някакви пик нива на този цикъл и е време да се разкеши малко, за да може евентуално вече да си купи нещо повече в бъдеще. Нали. Пак го има тая идея, но, нали, със сигурност не на 100%. Тъй като това е много високо рисково. Излизаш, кажем, 50% си оставяш биткоините, 50% да кажем разкешваш, това пак е много ден, но да кажем някакъв процент разкешваш с цел да го използваш в реалния свят и евентуално да имаш някакъв свободен кеш, за да влезеш, когато след корекцията, или там близо до дъното на корекцията, или каквото успееш да оцелиш. Но да, това ми е коментара. Би ли казал... Всеки минава общо взето през тази фаза. Да.
някакъв пример за твое излизане, дете си казва на някаква цена и си казва, сега ще вляза на по-малко. Просто като пример, не с конкретни цифри, нали, във вид на продал 1000 биткоина на 20 долара, примерно ми, кажи просто, примерно излязох на 360, надява се вкара за 220, нещо такова, имаш ли някаква история да кажеш? Ами последната ми история е даже от тази година, аз си бях казал, че няма да си продавам биткоините и само всъщност по-голяма част от тях въобще няма да ги пипам, но една малка, нали, мога да си да играя, да се опитам да играя, да тренирам с нея, но пак, нали, не ежедневно, ами на някакви такива, да кажем, месечни цикли или нещо подобно. И обаче в един момент просто реших, че поради това, което се случва с, нали, в глобален мащаб, и то огромен спад там около 12 март, който беше, реших, че има някакъв шанс световната економика, нали, и това, което се очаква да се случи с нея, нали, пълния и колапс, да доведе до нещо негативно на финансовите пазари. То случи точно обратното, разбира се, тъй като те започнали да печатат пари, което е, нали, то не безпрецедентни количества, нали, пари, и тази съвсем логична моя, нали, представа за това какво ще се случи в бъдеще се сгромоляса напълно, от което, да, така, не ми стана много добре, тъй като бях продал на около 7000 някакво количество от моите, нали, там биткоин авуари, и чаках това, нали, да падне поне до там 7, дори в един момент бях готов на същата цена да ги купя, обаче това не се случи. И така отново се прецаках, което, нали, съвсем стандартно, то в един момент някак си почваш да притръпваш, но трябва да си минеш през, нали, това психологическо страдание, как си прецакал, въпреки че, нали, имало безкрайно много светила в финансите и икономиката, които са мислили като теб, че нещо такова ще стане, а то е станало, нали, съвсем различно нещо. Но да, и затова просто в момента съм си вече така хардкор ходлърче. Да. Това мисля, че е просто най-стандартната, най-сигурната и най-лесната стратегия за това да, нали, натрупаш някаква стойност. Просто трябва да държиш. Въобще не трябва нещо да правиш друго, просто трябва да ги държиш. Но когато си, нали, позицията ти е на минус, много хора това не им, не им понася. Има си готов момент, че когато се качва, ти си смяташ всеки ден, да кажем, гледаш постоянно, там рефрешваш CoinGecko или CoinMarketCap, гледаш, днеска съм примерно напред с 2000 долара, напред съм с 3000 долара, супер, супер, но че не ги реализираш тия печалби, в един момент като си на минус 2000 долара, минус 3000 долара и почваш да не можеш да спиш и някакви такъв тип неща. Говоря, нали, като цяло, аз този период съм го минал вече отдавна, но новите хора, новите инвеститори в сферата някакси ми се струва, че подценяват какво означава да инвестираш в толкова рискови активи с такава голяма волатилност. И да, не, може би, не иска, както каза ти, Иване, трябва да го мине човек това, за да го преживее, нали, за да мине, да, да е по-емоционално подготвен. И другия вариант е... Моля? Да, точно така, да. И другия вариант е да влизаш по-етапно, нали, това dollar cost averaging-а. Нали, на всеки, кажем, две седмици, на всеки един месец да купуваш едно определено количество биткоин. Беше 10 лева или там 100 лева или 1000 лева, колкото можеш. Значи ти до година, ако разбирам правилно, това, което казваш е, че би продал процент, но не всичко. И част от този процент, който би продал, е с цел буквално после да го изхарчиш, за какво щеш да го реинвестираш в други, диверсифицираш други асети или просто кола си купиш апартамент, коцкаш там на почивка, да отидеш така нататък и си изхарчиш част, нали, от печалбата, и процент би държал много дългосрочно, код стане, ако ще до нулата да ходи, ако ще до 50 милиона да ходи и така нататък. А би ли дал някаква по-голяма конкретика от рода на 50% продаваш, 50% държиш, или 20% продаваш, или 80% продаваш горе-долу? Ами, много трудно. Това е много трудно и зависи от самата ситуация, зависи какви стойности са достигнати. То това е много важно, че дори да кажеш сега, примерно 50% ще продам, 50% ще остана, когато се случи вече ситуация, нали, моментът, в който, да кажем, цената е дори 75 000 долара, се появява това желание, нали,
ти да не останеш верен на своя план, да кажем, който е на 100 000 продавам 50%, ами на 70 000, 5 000 да продадеш примерно 5%. И така, нали, поетапно да продаваш до 100 000 някакви проценти. Така че има много различни стратегии. Но да, много е рисковано да си 100% out от биткоин. Много рисковано. Винаги съм се прецакал, когато това се случва. Така че всеки сам си преценява какъв процент. Препоръчвам да се допитате до някои такива трейдери, които са в сферата от дълго време и които имат някакъв план. Значи, знам, че в YouTube има някои такива човек, които си имат някакво портфолио и много често правят апдейти за това, нали, какво са направили, какъв им е в момента плана, когато стане колко ще продадат и така нататък. Но аз не съм много добър с имена и сега не мога да се за точно конкретния човек. Аз него го гледам. И да, той така доста разумно ми звучи. И то очаква определено много високи стойности за биткоин, но нали, неговата дългосрочна графа е наистина някакви достигания на, например, на 160 000 долара, след това корекция до примерно 70 000 долара и такъв тип нали, прогнози, които никой не знае да ще се случат. Но да, той си каза, че при достигане на 160 000 долара, някъде в този диапазон ще би продал еди какво си количество. Но той е влизал поетапно, той първо е влязал на различни цени с по, мисля, че по 5 биткоина. Има 5 биткоина, които са купили на много ниска цена, после има 5 биткоина, които са купили на малко по-висока и така, и така, и така. Така че тия първите 5 биткоина могат да бъдат продадени на голямата стойност, другите чакат. Някакъв такъв модел може да си изградиш, какъв процент от покачване на цената би искал да видиш от конкретна твоя, нали, конкретно твой трейд имам предвид. И да си направиш едно Excel, че отваряш и магията се случва. Вече въпросът е, нали, емоционално как ще издържиш, нали, на този план, дали ще успеш да го реализираш на практика. Защото емоциите са много така, нали, много важна сила в криптовалутите и още в света. Би ли казал цена, която си сигурен? Под 100, сигурите няма пред 100%, а 99% сигурен, така цена няма да стигна следващите 1-2 години по време на следващия bull market, сега идващия bull market по време на върха. Цена от колко ти си сигурен, че няма да стигнем? 1 милион долара твърде много ти звучи. 1 милион долара със сигурност за мен. Добре. За мен 1 милион долара, дори половин милион според мен е много трудно. Добре, 300к? 300к пак е... трудно, честно казано. Не е толкова нереалистично, колкото половин милион или 1 милион, със сигурност. Добре. Мисля, че нещо типа на 100-200 хиляди, някаква така сума ми се струва реалистична, ако мога така да се изразя. Като връхче обаче, като остро връхче и връщаме надолу. А не там да таковаме и задържим 2 месеца, 3 месеца. Ми то трудно, просто трудно става задържането обикновено. Да, когато достигнеш нов пик и да се задържиш на него дълго време, това е... Много хора се започват да решават, нали, да започват да кешаутват просто поради фактическа да реализират. Да, и не, що ти така казваш, не. Защото ние реално, ако погледнем 2017-та bull market-а, ние сме в нови пикове от февруари-март месец нататъка до декември. Те постоянно са пикове, защото стигваме 2000 долара за първи път, 3000 долара за първи път, 4000 долара за първи път, 15 е за първи път, 19 е за първи път, чак 19 вече се разбира, че там е иглата, чак на 19. Но това са 7-8 месеца си в bull market с all time high всеки месец. Да, гледай сега, то има и значение колко биткоин има в обращение. То последния халвинг беше важен, но той на практика не намалява съплая толкова нали, предлагането на нови биткоини, колкото предходните халвинги. Нали, те са били доста по-драстични, от 50 на 25, от 25 на 12.5 и така нататък. Но пък сега има другото, че особено инвестиционните, големите институционални инвеститори, те според мен не влизат за шорт-търма. Те по-дългосрочно гледат на нещата. Но винаги има 1% от трейдери, дейтрейдери, които просто
техниката на търгуването няма да им позволи да не излязат, ако са професионалисти, на определени стойности. Просто нали, те си имат цели, които трябва да бъдат постигнати. Когато те бъдат постигнати, автоматично се затварят. Или, нали, то си е някакъв вид подход, който стратегия, които те следват. И те просто са задължени от тази стратегия да си изследват въпросната стратегия. Така че задължително ще има някакво разкешване на високи стойности. И вече зависи търсене от какво е. Колко биткоин има в обращение по борсите, хората колко се интересуват, дали са готови да платят такива големи суми за биткоин. Самия биткоин е много скъп, нали, 20 000 долара това за една единица. Това е много голяма стойност. Нали, ако купиш 0,01, да кажем, покачване от 20%, не казва такова голямо влияние върху твоята позиция. И в този смисъл, нали, ритейл инвеститорите трябва да го докарат от масовка, а не от, нали, суми, които инвестират. А както обикновено се случва в ритейл инвеститорите, но в момента на тия високи стойности е още по-силно това правило. Затова предполагам, че ще се, нали, по-важните инвеститори в сферата ще бъдат институционалните, да са с дълбоките джобове. И това, което, нали, ме радва в момента е, че виждаме, че все повече и все повече навлизат точно такъв тип инвеститори, богатите инвеститори. И те ще бъдат според мен основната движеща, една от основните движещи сили, и другото ще бъде вече масовката на ритейл инвеститорите. И вече въпросът е и търсенето. Колко се търси този актив? Това е. Но да, смятам, че ще се търси. Е, самия факт, че сме на 2-3% adoption все още, е ясен, че... Да, определено. Ние сега говорим 2013-2017, все едно сме вече наистина... Все едно озрял пазара, а то точно обратното. Да, точно обратно. Цената говори, че все едно е озрял, а той всъщност не е съвсем толкова озрял. Много хора все още не притежават биткоини. Много голяма част от хората няма никога да притежават, де. Но да, до някаква степен може да се каже, че сме още в началото. И мисля, че са закъснели повечето хора, които сега примерно гледат цената, какво направи тая година. Да. Еми така, 20 000 долара си е цена, която е, нали, това са 30 000 лева, даже малко повече от 30 000 лева, за една единица виртуално нещо. Винаги казвам, че трябва общата капитализация да се гледа, защото ние гледаме примерно и Wi-Fi DeFi токена, който стана 2-3 биткоина, един, понеже това 30 000 или колко бяха. Обаче гледаме ли общата капитализация, последно Майкъл Сейлър, редовно го цитирам, беше казал, че биткоин решава проблем за 250 трилиона. И то е единственото нещо, което мога да глътни цялата тази стойност. Да. А в момента биткоин е 300 милиарда. 0,3 трилиона. Те, че един биткоин колко струва, е много заблуждаващо. Както и един Wi-Fi токен е много заблуждаващо, че изглежда страшно скъп, а всъщност по обща капитализация е примерно колкото другите DeFi. Даже примерно е по-ефтен от Юни токена, който го раздаваха... Да, точно така е. Зависи от това колко единици ще съществуват. В случая на Wi-Fi токена само 30 000. Той е още по-рядък дори от биткоин токена на практика. Така че тази цена може и тя да не е толкова висока в момента. Нали? Всеки преценява. Според мен даже аз минавам в някакси в следващата парадигма и до някъде аз знам, че биткоин ще остане след долара. В моята глава вече това нещо е озряло. И реално бих продал в някой момент за нещо истинско. Не бих продал за хартия с цел да купя по-ефтино. Аз излезна ли от тук нататък, не бих влизал на ново, общо взето. Бих излезнал за да си купя имот, примерно. И ако имам, нали, не ако, а със сигурност ще имам някакъв остатък, защото няма как от крипто да излезна никога напълно, просто това ми е живота последните години. Каквото остане, продължава напред, освен ако нямам някаква вече наистина голяма нужда да го притежавам. Наистина най-разумно на мен ми се вижда много дългосрочно, понеже сме на 2-3%
с началото на ескривата на много бърз adoption предстояш в някой момент и ще е много голям риск според мен да се продаде. Аз очаквам много големи изненади нагоре, че са възможни. Просто съм наистина много... Абсолютно е възможно, да. Мене ме изненадва биткоин множество пъти. Аз когато беше стигнал последния път на 3000-4000 долара, тогава бяха пикове, нали, тогава за него, аз смятах, че ще има някаква корекция. Но той преди имаше някаква сериозна корекция, стигна до почти 20 000, което беше абсолютно невъобразимо. Нали, особено пък има и преди час, когато започнах с биткоин, нали, там 2013 година, той беше 100-150 лева един биткоин. Нещо е такова, беше на такъв тип стойност. Така че, често казвам, не съм се замислил, че може да стигне до 20 000 долара, нали, 2013 година. Но винаги ме е изненадвал. Така че в този смисъл не смятам, че има нещо, как кажа, непостижимо като стойност на цена на биткоин. Това е наистина уникален актив, който 11 години вече се е доказал, че кодът му е изключително стабилен, ограничен като брой, виртуален, не може да се фалшифицира. Има множество преимущества, които никой друг актив ги няма. И да, това е сигурно за първи век. Той не е ли наистина нещо, което реално хората са създали нещо по-силно от тях? Направо като жив организъм. Той е създаден вече и наистина никой не може да го спре. По никакъв начин. Това нещо продължава и ти или капитулираш към него и го купуваш, или ако го игнорираш, просто той те оставя назад и... Да. Ами има... Не знам, това наистина е много, много, много интересно нещо. Не може никой да го спре и никой да го промени. Примерно да има повече инфлация и някакви други работи. Нали? Мъчиха там по някакъв начин, имаше някаква възможност да му се дигна големината на блоковете. Явно това нещо е късно вече, можело е по-в началото да се направи. Не, винаги може. Аз в момента няма начин. Точно има начин. Въпросът е дали консенсусът ще бъде достигнат. Защото става въпрос, дали, ако говорим за хардфорк, тъй като само хардфорк може да промени броят на биткоините, това означава, че всички участници, които или и копачи, и фул нодове в системата, трябва да се съгласят поне 90, нали, по принцип поне 51%, но когато се прави такава голяма промяна, се изисква много висок процент. Но аз и не смятам, че някой ще трябва да го прави това нещо. Просто поради факта, че то не е в твой интерес. То не е в твой интерес от нещо, което имаш, да има повече. Точно обратното, може да има хардфорк, биткоин да стане примерно 11 милиона само или там 15 милиона, но да се увеличава емисията, според мен шанса е минимален към нулев, често значи, казвам. Тая тема не знам защо, за втори път го чувам това нещо и по начина, по който го разбирам, просто не е така. Не е нужно 51% и 3% е достатъчно. Вие си го хардкорвате, купайте си, транзаквате с него, вие сте се отделили, вие сте своето малко комьюнити от 3% и си действате там. И си имате private key-овете до вашите биткоини, купайте си новите, направете капа на 100 000 милиарда коина и така нататък, но самата стойност вече няма да е 20 000 долара, ще средне на 3 долара, защото само виждате стойност в този shitcoin, който сте създали. Така че реално, за да форкнеш, не е нужда 21%, а нужно е ти един приятел се разбере, тази си го форкнем и си и купаем нашия си биткоин, но това е, реално няма да има никаква стойност просто. Да. Не, то имам предвид, когато казах 90%, нали, да има съгласие, имам предвид в самия биткоин да се въведе апгрейд. Значи ти може да го хардфоркваш колкото си искаш. Ами видяхме какво стана с биткоин. Satoshi Vision, Bitcoin Cash, нали, все още съществуват, имат някаква стойност, но няма никаква икономика около тях, няма кой знае какво общество. Нали, със сигурност Bitcoin Cash не е истинският биткоин. Не ми интересува какво ще стане, когато наистина има голям наплив на нови инвеститори и въобще има и транзакциите в биткоин мрежа да нараснат. Тъй като предния път, около 2017, имаше транзакции, които са 100 долара и нагоре, което е много сериозно количество. Същото, което се случва в Ethereum. Всъщност, Ethereum в DeFi е едно от основните заплахи, освен регулаторите, които, нали, които аз виждам, са, нали, просто високите такси. По време на лятото за една транзакция на някакви токени, това ми искаха 50 до 100 долара.
имаше транзакционни такси от по 500 долара. И това, когато се случи, няма кой да го използва. Или хората, които го използват, са много малко. Но то това пак е някаква такава саморегулираща система, както биткоин. Мен това ми харесва в биткоин, че се саморегулира. Той може да съществува и с това огромно количество компютърна мощност, насочена в него в момента. Тук точно това попитаха. Какво ще стане, ако миньорите спрат да купаят биткоин? И тъкно това отговори в чата, че какво ще стане, блоковете ще спрат за 2 седмици и след 2 седмици ще се кикне алгоритъма за difficulty, ще се свали difficulty-то до един компютър, де си го купай, и нали ще продължат пак блоковете след 2 седмици и това е self-regulating. Те няма да спрат, те ще се забавят, просто по-бавно. Да, това имам предпочит спрат, да, много ще забавят. Но не може, той мисля, че има ограничение, не може да падне трудността с повече от един къв си процент на 2 седмици. So, ако, да кажем, 50% от купачите излязат, при следващата корекция трудността няма да падне с 50%, ще падне с някакъв процент по-надолу, после ако се запази на 50%, още повече ще падне и така на всеки 2 седмици, всеки час, докато стигне до това много по-ниско равнище. Така функционира механизма. Но интересното е, че ребалансиране или преизчисляване на трудността, ще стане много изгодно за купачи да влязат и да купаят. И това е интересно, че той биткоин и въобще криптовалутите са базирани изцяло на криптографски защитени правила, които пък са базирани на игровата теория, на game theory. И на практика се саморегулират на база цена. Когато те стимулира хората или потребителите да правят или да не правят нещо. Така че това е за мен е брилянтността всъщност в биткоин, че и в други криптовалути, че те могат да съществуват и да създават търсене или да променят на български incentives, стимулите, финансовите стимули, без някой да ги тези финансови стимули той да ги пипа. Самия протокол създава финансови стимули, когато това е необходимо. Сам по себе си. И това е базирано цяло само на тези протоколни правила, които са заложени преди 2009, при 11 години. И това е нещо много, за мен е просто брилянтно. И това ще им продължи, това ще им позволи да продължат да съществуват и в бъдеще. Защото дори един биткоин да има един компютър да има, на който да има копия на биткоин блокчейна, биткоин мрежата ще продължи да функционира. Просто че е много по-лесно да го намериш този компютър къде, да убиеш собственика, да чупиш компютъра и тогава да го спреш. Но смятам, че до един компютър няма да стигнем никога. Тъй като, да, другото хубаво, че е глобално. Дали, дори ако кажем, Китай тотално забрани и застреля всички майнери и унищожи целия хардуер, в Щатите, в Индия, в Европа ще продължат да го купаят. Да, не само това, че то ще падне трудността и точно това стане, което ти каза, че като падне трудността, изведнъж стане, мога да купая едни биткоини, които имат стойност, съответно, веднага миньорите ще скочат да влязат от Щатите, от Индия, от България, от всякъде, те като влязат и пак ще пренаситят пазара, дификалтито, и то пак ще реаджъсне автоматично. Имаме въпрос от чата, който доста време чака човека да те попитаме, пита за Кардано. Какво би казал за Кардано и за DeFi върху Кардано? Mm-hmm. Кардано е много такъв research and development проект, който от много години работи върху да развие инфраструктурата си. И на мен това, което аз смятам, че той има потенциал, интересни са идеите вътре, много се мисли преди нещо да бъде въведено от Кардано обществото, но за мен най-важното нещо е наистина да има някаква приложимост на тази инфраструктура в реалния свят. И в момента точно това е, че DeFi е тази приложимост. Това вид приложения са изключително подходящи за блокчейн системи.
Да, в този смисъл съвсем логично е всяка една инфраструктура, като Cardano, като EOS, като там Tezos, Eternity и така нататък, да развиват собствена DeFi екосистема. А въпросът е обаче тази, че пак допираме до мрежовите ефекти и върху това, че в момента върху Ethereum има стотици девелопери, които разработват тези въпросни системи. Вече има документация, има шаблони, такива код шаблони, които могат да бъдат използвани, за да направиш нещо бързо. Има защитени протоколи, които техния код е публичен, може да отидеш да го копираш, да модифицираш нещо, да си пуснеш твой DeFi протокол. Още цялата тази, така да върчем, база от информация и хора, които могат да ти помогнат в начинанието на разработка, я има там. И докато се развие във всяка една от тези другите платформи, ще отнеме много време. Но другото, което смятам, че ще се случи в момента, и то се случва, е, че ще започне да се развива повече свързаността между различните инфраструктури, между различните блокчейн платформи. Всички искат в момента да участват в DeFi, от една ръка да разработят собствена DeFi екосистема, но от друга страна, и също толкова важно може би, е да се вържат към Ethereum екосистемата и да се превърнат на практика в някакъв вид шард или Layer 2 решение на Ethereum на този етап. И по този начин да привлекат капитал или ликвидност от Ethereum към техните платформи, където транзакционните такси ще бъдат значително по-ниски. И това е един процес, който според мен ще се случи, но докато се развият тези алтернативни DeFi екосистеми, ще мине някакво време. Но според мен е, да, най-доброто нещо, което тези така начини Ethereum Killer-и могат да направят, е в момента да изградят bridges, такива мостове към Ethereum, поне на този етап, началото, за да могат да изсмучат някаква ликвидност от там. Което ще е добре за цялата екосистема също. Ако има взаимна свързаност между всички блокчейн платформи и можеш много лесно да преминаваш от една на друга, Това на практика е, дори бих казал, една от основните цели всъщност на биткоин, на блокчейн революцията. Да има един голям блокчейн, който съществува, и всеки да използва някаква част от него, която му трябва. Някой да използва примерно Ethereum само за финансови транзакции, да използва Tezos само за Airbnb в апликации, някакъв такъв тип специализация на определена на инфраструктурата за определени приложения. И това се случва. Това се случва просто, защото Ethereum в момента цялата икономическа активност, всичко, което се случва под формата на блокчейн приложения, се случва върху Ethereum. И да, и всички искат piece of the action. И затова да, този процес се забързва в момента. Да, нещо. Добре. Направихме 2 часа. Да. Аз очаквах, че ще бъде 1 час, казах на жена ми. Един час само ще поговоря в късно. Ти се грижи за детето. И ето 2 часа по-късно. Почнахме с 1 час, като тръгне разговора и... Да, така става. Да. Обикновено трябва май в началото да казваме. Да. Плюс въпрос последен, който ми дойде. Сега описам много добре бъдещето, че е възможно наистина с всичките проекти свързани, когато са свързани не само Ethereum. Ще видим как точно ще се разви. Бърз въпрос за какво мислиш за стейкването на Ethereum 2.0? Дали се заслужава? В твоя случай, дали стейкваш твоите Ethereum-и или си мислиш, че примерно Uniswap е по-добра алтернатива, където пак си взимаш някакъв доход? Ами, тъй като аз съм long-term holder и с меки ръце обаче, поради тази причина, защото че аз съм long-term, ама ай сега ще ги продам тия, за да ги купя на по-наевтино. Как ти да е, поради тази причина аз виждам това заключване като нещо положително за някаква част от портфолиото. Не казвам, че трябваше да си етери да ги заключите при някакви положения. Въпросният човек си преценява, разбира се. Но за една част от етерите, според мен, има някакъв смисъл, тъй като те ще бъдат заключени поне, аз както виждам, поне 1 година и половина-2.
И аз така иначе имах много често етери, които не съм ги... Аз често казвам с етер, аз съм продавал по-рядко етер, отколкото биткоин, за съжаление. Но и биткоина ми е бил като по-голяма позиция, така или иначе. Съм продавал етера, няма да има голямо значение. Но съм държал така иначе някакво количество етери по-дълго време. Дори имам един етер, етер и половина на Kraken, които са в отворен ордър за продажба на 1100 евро на етер. И това го имам вече 3 години отворено, не съм го пипал, стои си там ордърчето. Надявам се да в някакъв момент дали да се изпълни. Но да, казал съм си, че той ще се държи, ще го държа там. Той си е буквално стекнат, само че нищо не ми носи като награди. И сега на Kraken всъщност можете да си заключите не 32 етера, което в принцип е минимума, но може един да заключите, или два да заключите, или три. А вече процентно нали, има значение, както винаги, по-голяма сума, тъй като 5, там от 5 до 17% имат по-голямо финансово изражение, ако са върху по-голяма сума, разбира се. Но смятам, че има някакъв смисъл в стейкването. Но аз повече го гледам не като начин да направя допълнително възвръщаемост върху някакви токени, които ходълвам, така или иначе, ами по-скоро да се предпазя само от себе си. Да ги заключа някъде и да не мога, знам, че, да не мога, че не мога да ги пипам някакво време. Какво ти застава? Какво ти застава? Така че аз така го виждам на стейкването, значи то самото стейкване разбира се помага и на мрежата. Колкото повече етери са стейкнати, толкова по-защитена е мрежата от една страна, от друга страна толкова повече етери са заключени за неопределен период от време, което може да се каже, че намалява предлагането на етери. Така че до някаква степен това е, да, има два ефекта. Предпазвате от това да продадеш, когато не е трябвало. И ти помага хем да помогнеш на Ethereum мрежата, хем пък някаква възвръщаемост да получиш между 5 и 17%. Така че има смисъл в това. Вече зависи от профила на човек, който го взема въпросното решение. Дали за него има смисъл? Ще е много интересно един ден, когато се отключат милиони етери, дали ще последва някаква масова разпродажба или пък да. Вече... беше много интересно. Всичко като цяло крипто. Те реално няма да бъдат отключени. Те ще се отключат върху новата система. Няма да са върху класическия етер. Стават ликвидни. Да. Могат да се продадат. Да, могат да се продадат в новата система, обаче, върху Ethereum 2.0. Там ще бъдат отключени те. Сега на практика са изгорени. Никога няма да съществуват повече върху сегашния Ethereum 1.0. Но да, ще видим какво ще стане тогава. Може да има масова разпродажба, но може поетапно да го направят. То след година и половина не е ясно какво ще стане. Пък и година и половина в случая на Етер могат да спокойно да станат и 2-3. Не е много... Абсолютно, това е така. Минимум година и половина. Минимум. Може и много повече да е. Добре, за мен беше удоволствие разговора. Пламен, ако иска нещо вече той да заключи. И... Не, нямам кога да няколко добавя... месеца може би да повторим. Нямам кога да добавя точно или да попитам, лично това ще да кажа. Страхотен разговор се получи, но съм щастлив и доволен. Само трябва, значи, на 100K или на 75K, на колкото каза там, отново да направим един разговор, да дискутираме. Супер! Аз много ще се радвам пак да направим разговор на когато сме на 5X. Да видим тогава какво мислим по този въпрос. И аз как, дали са ми се променили вижданията върху нещата и така. Но да, беше много приятно и на мен. Много дълъг и задълбочен разговор. Интересно, надявам се, сме покрили колко се може повече теми, мисля, че го направихме. И така, много благодаря и аз за поканата. Супер беше. Ами добре, до утре в доброто, който гледа четвъртото предаване, ако ли не, в следващата седмица в света на криптовалутите. Чао, лека вечер! Чао на всички!